До тук добре. Искаше ми се да имам по-скорошна снимка на младия лорд. Тази е от преди 7-8 години. Но друга не успях да намеря. Да, необходима ни е по-голяма точност, макар случаят да е ясен. Две алибите изгърмяха. Хитро го измислихте, мусио Пуаро. Пуаро си придаде скромно изражение. Когато разбрах, че Джералдин и братовчети са били заедно на опера, се сетих за възможността да са се видели през един от антрактите. Напълно естествено е компаниите, с които са били, да не помислят, че те могат да напуснат сградата. Само, че половин час е достатъчно време да отидат до Риджант Гейт и да се върнат. Усъмних се в алибито на новия лорд Еджуер, още когато той така самоуверено го изложи пред нас. Май много си падате по подозренията, а, каза Джаб с доста разнежен глас. И сигурно сте прав. Човек не може да приема всичко на този свят за чиста монета. Важното е, че пипнахме лорда. А сега вижте това. Той му подаде лист хартия. Телеграма от Нью Йорк. Свързахме се с госпожица Люси Адамс. Тази сутрин писмото е пристигнало в почтенската и котия. Отказала е да даде оригинала, освен ако не било абсолютно наложително, но е позволила на човека от полицията да изготви копии. Веднага са ни го изпратили. Надали можете да се надявате на нещо по-уличаващо. Поаро взе телеграмата с особен интерес. Надникнах през рамото му и успях да я прочета едновременно с него. Следва текстът на писмо до Люси Адамс от 29 юни, Роуз Дю 8, Лондон С. W. 3. Започва както следва. Скъпа моя сестричке, извини ме за несвързаните драсканици миналата седмица, но нямах никакво време, а трябваше да свърша доста неща. Скъпа моя, имам голям успех. Прекрасни отзиви, добри продажби, всички са толкова мили. Тук имам няколко истински приятели и до година възнамерявам да наемат цял театър за два месеца. Скетчовете за руската танцорка и американката в Париж се приемат добре, но мисля, че най-популярни си остават сцени от един чуждестранен хотел. След малко ще разбереш защо съм толкова развълнувана, че не знам какво точно пише. Преди това искам да ти разкажа още малко за себе си. Господин Херксхеймер бе изключително любезен. Обеща да ме запознае с сър Монтагио Корнер, който може страшно много да ми помогне. По миналата вечер се запознах с Джейн Уилкинсън. Беше във възторг от представлението, особено от опита ми да я имитирам. Та тук е връзката с следващата ми новина. Лично на мен тя не ми е особено симпатична, тъй като напоследък един познат ми разказа доста неща за нея. Проявила е жестокост, при това по един не съвсем почтен начин, но да оставим това. Знаеш ли, че тя е Лейди Еджуер, понаучих някои неща и за лорда, и мога да ти кажа, че и той не е цвете. Отнася се ужасно с племенника си, този същия капитан Марш, за когото ти споменах. Буквално го е изгонил от дома си и го е лишил от издръжка. Той лично ми разказа всичко това и ужасно го съжалих. Остана очарован от представлението ми и каза: Вярвам, че ще можете да измамите и самия лорд Еджуер. Искате ли да се обзаложим? Аз се засмях и попитах колко. Скъпа милюси, направо си глътнах езика като го чух, 10 000 долара. Представи си само. 10 000 само за да помогнеш на някого да спечели един глупав облог. О, казах му аз. Готова съм и пред краля в Бъкингъмския дворец да се престоря на кралицата. После седнахме и оговорихме всички подробности. Другата седмица ще ти разкажа дали са ме познали или не. Но каквото и да се случи, Люси, милата ми, ще получа 10 000. О, Люси и сестричке, знаеш ли какво означава това за нас? Нямам повече време, трябва да изпълня номера си. Много, много обич, малка моя сестричке, твоя Карлота. Поаро остави писмото. Явно то го бе развълнувало. Реакцията на Джаб се оказа напълно противоположна. Пипнахме го, каза той въодушевено. Да, отговори Поаро. В гласа му прозвуча някаква странна вялост. Джаб го погледна с любопитство. Какво има, си, Поаро? Нищо особено. Беше отговорът на Поаро. Просто си представях нещата малко по-иначе. Имаше напълно нещастен вид. И все пак не може да не съм прав. Заяви като че ли на себе си той. Не е възможно. Разбира се, че всичко си е точно така. Та вие сам го твърдяхте през цялото време. Боя се, че ме разбирате погрешно. Нима не казахте, че зад всичко се крие някой друг, който е потикнал момичето към нещо, което то не е съзнавало. Да, да, тогава какво повече искате? Поаро само въздъхна. Не мога да разбера това ваше вечно недоволство. Истински късмет е, че е написала това писмо. Този път Пуаро се съгласи с по-голяма охота. Май Суи точно това убиецът не е очаквал. Когато се съгласява да приеме десете хиляди, госпожица Адамс подписва смъртната си присъда. Убиецът е бил сигурен, че е взел всички мерки. И тогава тя го изиграва съвсем несъзнателно. Мъртвите говорят. Да, понякога и мъртвите могат да говорят. Никога не съм и помислял, че сама му е видяла сметката. Каза Джаб най-безочливо. Не, не, естествено, каза Пуаро разсеяно. Е, аз трябва да си гледам работата. Ще арестувате ли капитан Марш? Имам предвид лорд Еджуер. Защо не? Смятам, че вината му се доказа. Така е. Изглеждате ми доста разколебан, мусио Пуаро. Вие просто обичате да осложнявате нещата. Собствената ви теория се потвърди и пак сте недоволен. Виждате ли някакъв пропуск в събраните доказателства? Пуаро поклати отрицателно глава. Не съм сигурен дали госпожица Марш е била съучастничка на лорда, заключи Джап. Може и да е знаела, щом са ходили заедно на опера. Ако не е така, защо лордът ще я взема със себе си? Ще чуем какво имат да ни кажат. Може ли да присъствам? Почти смирено попита Пуаро. Разбира се, ета, нали идеята е ваша? Джап взе телеграмата от масата. Дръпнах Пуаро настрани. Какво ви е Пуаро? Чувствам се твърде разстроен, Хейстингс. Всичко изглежда така, както го казва Джап, но някъде бъркаме. Нещо ни обягва Хейстингс. Всичко съвпада, всичко е според предвижданията ми и все пак, приятелю, някъде грешим. Поаро ме погледна съкрушено. Не знаех как да го окоръжа. Разказът на Роналд. Трудно ми беше да разбера Поаро. Та нали точно той предсказа нещата по този начин. През целия път до Риджент Гейт, приятелят ми не смени своето объркано и намръщено изражение. Не удостои с внимание и насекващия поток от самохвалства на джаб. Най-сетне въздъхна, излезе от особеното си състояние и промърмори. Във всеки случай ще видим какво ще ни каже той. Ако е хитър, едва ли ще научим нещо, каза Джаб. Не са малко тези, дето сами са си окачили въжето на врата, защото са бързали да говорят. Никой обаче не може да ни обвини, че не ги предупреждаваме, всичко си е по устав. И колкото по-голяма е вината им, толкова повече те засипват с предварително намислени лъжи. Не им идва на ума първо да ги разкажат на адвокат. Инспекторът въздъхна и продължи. Адвокатите и коронерите най-много пречат на полицията. Колко пъти коронерите са ми проваляли чисти случаи, защото се мотаят и оставят виновниците да се измъкнат безнаказано. На адвокатите обаче не можеш много да им се опъваш, защото на тях им плащат да извъртат нещата както си искат. Още с пристигането ни в Риджанд Гейт разбрахме, че нашата жертва е там. Семейството още обядваше. Джаб помоли да поговори с лорда на саме. Въведоха ни в библиотеката. След една-две минути младият мъж дойде при мас като ни видя, усмивката на лицето му видимо се промени и устните се свиха. Здравейте, инспекторе! Поздрави той. Какво ви води насам? Джап обясни съвсем накратко. Това значи било А, каза Роналд. Той издърпа един стол към себе си, седна и извади котия цигари. Инспекторе, желая да направя признание. Както обичате, лорд Еджуер. Имам предвид, че беше изключително глупаво от моя страна, продължи младият мъж. Нямам причини да се страхувам от истината. Нали така казват в книгите? Джаб не отговори. Лицето му остана непроменено. Тук има подходяща маса и стол. Продължи младежът. Вашият секретар може да седне там и да стенографира. Джаб, струва ми се далеч, не беше свикнал на подобно грижовно отношение. Предложението на лорда беше прието. Тъй като не се смятам за прекалено глупав, започна младежът. Имам подозрения, че моето чудесно алиби изцяло е рухнало. Станало е на пух и прах. Дори от Дортхаймерови никаква полза. Предполагам, че сте открили шофьора. Знаем всичко за движението ви през онази вечер, каза Джаб с метален глас. Изпитвам огромно уважение към Скотланд Ярд. Сигурно обаче се досещате, че ако възнамерявах да извърша насилствено действие, нямаше да отида до мястото с такси и да накарам шофьора да чака. Помислихте ли за това? А, виждам, че Мусю Пуаро го е направил. Да, подобно нещо ми мина през ума, обади се детективът. Предварително замисленото убийство не се извършва така, каза Роналд. Слагаш си мостаци и очила, спираш на съседната улица, плащаш на шофьора. После се връщаш с метрото и така нататък. Няма да навлизам в подробности. За няколко хиляди лири адвокатът ми би го свършил много по-добре. Знам какво си мислите, инспекторе, как фаталното решение назрява изведнъж. Седя си в таксито, чака ми прочие и тогава си казвам, хайде, момчето ми на работа. Истината е следната бях закъсал с парите. Това едва ли е някаква тайна за вас. Беше последният шанс да ги намеря за следващия ден, иначе излизах от играта. Затова отидох при Чичо си. Никога не съм му бил особено симпатичен, но допусках, че може да пожелая да опази семейното име от опетняване. Мнозина на неговата възраст са склонни на това, но за жалост Чичо ми се оказа напълно в крак с времето и демонстрира цинично безразличие. Е, нямаше как, трябваше да го преживея някакси. Смятах да опитам и при Дортхаймър, макар да знаех, че е безнадежно. Нито пък можех да се оженя за дъщеря му, защото тя има достатъчно мозък в главата си, за да ме разбере колко струвам. Тогава случайно срещнах братовчетка си Джералдин в операта. Не се виждаме често, но винаги е била добра към мен, докато живеех там. Разказах и каква е работата. Оказа се, че и без това вече е дочула нещо от баща си и реши да прояви чувещина към мен предложи ми да взема перлената огърлица, която имаше от майка си. Тук той спря. Стори ми се, че в гласа му долових истинско вълнение или поне го предаваше по-добре, отколкото смятах за възможно. Е, аз приех предложението на това благословено дете. Щях да заложа огърлицата и така да си набавя парите. Но се заклех да я откупя, дори ако се наложеше да работя. Само, че перлите се намираха на Риджент Гейт. Решихме, че ще е най-добре да ги вземем веднага. Качихме се на първото такси и потеглихме. Накарахме шофьора да спре колата от другата страна на улицата, за да не ни чуят. Джералдин слезе и прекуси от среща. Ключът и беше у нея. Планът беше тя да се вмъкне тихо, да вземе перлите и да ми ги даде. Можеше да срещне единствено някого от прислугата. Госпожица Карл, секретарката на Чичуми, си ляга в 9:30, а самият той вероятно щеше да е в библиотеката. И така Дина тръгна останах до колата и запалих цигара. От време на време поглеждах нататък, за да видя дали вече не идва. И тогава се случи нещо толкова невероятно, че можете и да не ми повярвате, но както прецените. Покрай мен по тротуара мина някакъв мъж. Проследих го с поглед. За моя изненада той се изкачи по стъпалата и влезе в номер 17. Поне така ми си стори. Все пак бях на известно разстояние. Изненадах се по две причини. Първо, мъжът си отвори със собствен ключ. И второ, за прилича ми на един известен актьор. Бях буквално слисан и реших да проверя какво става. В джоба си случайно намерих ключа от къщата. Преди три години го бях изгубил или поне така си мислех. Но наскоро го открих най неочаквано и бях решил да го върна същата тази сутрин. Докато сме се препирали обаче, това съвсем ми излезе от ума. Изглежда съм го прехвърлил в джоба си с останалите неща. Когато се преобличах, казах на шофьора да чака и забързах по улицата към къщата. Отключих вратата и прекрачих вътре. В преддверието нямаше никой. Като че ли никой не беше влизал, почаках така около минута и тръгнах към библиотеката. Предположих, че посетителят е там с чичуми и очаквах да чуя гласове. Застанах до вратата и се заслушах. Пълна тишина. Тогава се почувствах като последен глупак. Разбира се, че мъжът беше влязал в друга къща, най-вероятно следващата. Риджент Гейт не е много добре осветена през нощта. Бях абсолютен идиот. Не можех да си обясня какво ме бе накарало да проследя този човек. Стоях вътре и как ли щях да изглеждам, ако изведнъж Чичо ми излезеше от библиотеката и ме заваряше там. Със сигурност щях да навлека неприятности на Джералдин и всичко щеше да се провали. И цялата работа беше заради това, че нещо в държанието на непознатия ме накара да се усъмня. Вървеше така, като че ли искаше да остане незабелязан. За мой късмет не ме хванаха и побързах по-скоро да се измъкна. Тък му се промъквах на пръсти към вратата, когато Джералдин се появи на стълбите с огърлицата в ръка. Много се изплаши, когато ме видя. Изведох и от къщата и обясних всичко. Роналд отново замълча. Трябваше да се връщаме. В операта пристигнахме точно, когато вдигаха завесата. Естествено, никой не разбра, че сме напускали сградата. Вечерта беше гореща, имаше и други хора навън, излезли на въздух. Последва нова пауза. Знам реакцията ви ще попитате защо не съм го казал веднага. А сега пък аз ще ви попитам, ами ако и вие имахте такъв явен мотив за убийство, щяхте ли да признаете така леко, че същата вечер, когато лордът беше убит, сте ходили в дома му? Честно казано, просто се паникьосах, дори да ни повярваха. Щяхме да имаме доста главоболие с Джералдин. Нямахме нищо общо с убийството, не бяхме видели и чули нищо. Беше съвсем очевидно да предположа, че Леля Джейн го е направила. Защо тогава да се замесвам? Казах ви за къвгата и че имах нужда от пари, защото и без това щяхте да го научите. Излишно бе да го крия, тъй като щях да събудя подозрения и да ви накарам да се поровите по-осърдно в алибито ми. Помислих си, че ако вдигна достатъчно шум, ще мога да му предам по-голяма достоверност. Дорт и до сега си мислят, че през цялото време съм бил в Ковант Това, че съм прекарал един антракт с братовчетка си, не би ги изненадал изобщо. Тя пък от своя страна щеше да потвърди, че съм бил с нея и че не сме напускали операта. Госпожица Марш, съгласили се на този вариант. Да, щом разбрах за убийството, веднага я предупредих да не споменава нищо за идването си тук онази вечер. Просто сме се поразходили малко навън между последните две действия и това е. Тя прояви разбиране и се съгласи. Знам, че не се получи много добре, но сега ви казвам самата истина. Мога да ви дам името и адреса на човека, при когото заложих перлите на Джералдин тази сутрин. А ако говорите с нея, тя ще потвърди думите ми. Облегна се назад и отправи поглед към Джаб. Лицето на инспектора беше все така безизразно. Значи вие предполагате, че Джейн Уилкинсън е извършила убийството така ли и лорд Еджуер? А не бихте ли го помислили и вие? Особено след показанията на иконома. Ами облогът ви с госпожица Адамс. С госпожица Адамс ли казахте? Карлота Адамс. Тя пък какво общо има тук? Отричате ли, че сте й предложили 10 000 долара, за да се представи за Джейн Уилкинсън в дома на Чичови същата тази вечер? Роналд зяпна. 10 000 долара? Това са глупости. Някой се е пошегувал с вас. Откъде ще ги взема аз тези пари? Това е абсурд. Тя ли ви го каза? По дяволите забравих, че е мъртва. Да, каза тихо Тя наистина е мъртва. Роналд изгледа и двама ни последователно. Непринудеността, с която говореше до този момент, изведнъж изчезна. Лицето му побледня, а в очите му се появи страх. Нищо не разбирам, каза той. Казах ви истината, но явно никой от вас не ми вярва. В този момент Пуаро направи едно напълно изненадващо изказване. Напротив, аз ви вярвам. Еркюл Пуаро се държи странно. Намирахме се у дома. Какво за Бога? Започнах аз. Пуаро ме спря с някакъв неповторим жест. Не го бях виждал никога, преди да размахва във въздуха и двете си ръце, Умолявам ви, Хейстингс, не сега. Не, не, точно сега не. Грабна шапката си, нахлупия така, сякаш беше изгубил всякакво чувство за ред и методичност и се втурна навън. След около час пристигна джаб, но него още го нямаше. Къде е нашият приятел? Попита инспекторът. Свихраме не. Джаб се отпусна на един стол и попи чело с носната си кърпа. Навън беше доста топло. Какво го е прихванало? Каза джаб. Признавам си, капитан Хейстингс, че щях да падна от изненада, когато рече на марш. Аз ви вярвам, сякаш гледах някаква сълзлива мелодрама. Нищо не можах да разбера. Признах, че и на мен не ми е станало ясно. А сега пък е изчезнал някъде. Додаде Джаб. Каза ли ви нещо? Не, отвърнах аз. Абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Тък му се канех да го заговоря, но той ми махна да спра. Реших да не го закачам. Прибрахме се тук и отново опитах, но на празно, само размаха ръце, грабна си шапката и хукна навън. Спогледахме се. Джаб много значително почука с пръсти по челото си. Май нещо е мръднал. Бях склонен да се съглася. И преди Джаб често бе стигал до подобно заключение, но в повечето случаи не беше прав. Понякога е трудно да разбереш поаро. Този път обаче нямаше никакво съмнение, защото не можех да намеря друго обяснение за поведението му. Във всеки случай. Тази променливост в предположенията му беше доста подозрителна. Собствената му версия за убийството се потвърждаваше все по-категорично и независимо от това, той се отрече от нея. Това бе достатъчно, за да обесърчи и двама ни. Хората, които най-много му вярвахме, поклатих обезкуражено глава. Винаги е бил особняк, продължи Джаб. Възприема нещата по странен начин, бих казал, по много странен начин. Обеден съм, че е гениален но за гениите хората казват, че са само на крачка от лудостта. Все обича да усложнява всичко. Простите случаи не са му по вкуса. Непременно ще гледа да заплете нещата. Просто живее в друг свят. Той си има свои правила, като онези баби, дето си редят пасианси. Ако не излезе, нагласят го. При него обаче е обратното, излезе ли веднага, той се опитва да измами, за да го обърка и усложни. Така ми се струва на мен. Не можех да му се противопоставя. Бях твърде смутен и разтревожен, за да събера мислите си. Поведението на Пуаро беше наистина необяснимо. И тъй като се чувствах силно привързан към моя чудат стар приятел, силно се притеснявах за него, макар да не го показвах в момента толкова явно. Внезапната поява на Пуаро наруши тягостната тишина. За моя радост той изглеждаше доста по-спокоен. Свали внимателно шапката си, сложи я на един стол заедно с бастуна и седна на обичайното си място. Значи вече сте тук добри ми джаб. И без това възнамерявах да ви потърся спешно. Джаб го погледна безмълвно. Стана му ясно, че това е само началото и остави Пуаро да се изкаже до край. Приятелят ми заговори бавно, обмисляйки всяка своя дума. Ец отес джаб. На грешен път сме. На съвсем грешен път. Тежко ми е да го призная, но е така. Не се притеснявайте, каза джаб. А в гласа му се долови подкрепа. Как да не се безпокоя? Това е достойно за съжаление. Чак ме боли сърцето. Не си струва да съжалявате за този младеж. Заслужава си го. Не ми е мъчно за него, а за вас. За мен. Не трябва да се тревожите ни най-малко. Да, но се тревожа. Вижте сега, кой ви насочи по този път. Аз, Еркюл Пуаро Майс Уи, именно аз, насочвам вниманието ви към Карлота Адамс, споменавам ви за писмото до Америка. Аз насочвам всяка ваша крачка по този път и сам щях да стигна до тук, каза хладно джаб. Само дето малко ме изпреварихте. Цела цепи от 44, само че това не е отеха за мен. Ако ви навлека някоя беда, ако престижът ви бъде накърнен заради мен, ще се чувствам безкрайно виновен. Джаб изглежда се забавляваше. Той явно подозираше Пуаров не съвсем чисти намерения. Сигурно смяташе, че Пуаров му завижда за лаврите, които заслужава заради изясняването на случая. Не се безпокойте, каза Джап. Няма да скрия вашия принос за разкриването на убийца. Инспекторът ми намигна. О, не е там работата. Пуаро цъкна нетърпеливо с език. Не ме е грижа за някакви си заслуги, нещо повече. Едва ли може да се говори за такива? Вие сте пред провал, за който причината съм само аз, Еркюл Пуаро. Внезапно Джаб избухна в смях при унилия вид на моя приятел. Тази реакция очевидно засегна Пуаро. Извинете ме, мусю Поаро, избърса той сълзите от очите си. Имате оплашения вид на кокошка, намокрена от лятна буря. Хайде да забравим всичко това. Готов съм да поема последствията, каквито и да са те, че ще се вдигне голям шум. В това сте прав. Ще направя всичко, за да го осъдят, макар да не е изключено някой хитър адвокат да го измъкне. Човек никога не може да е сигурен в съдебното жури. Но дори и да стане така, за мен няма нищо страшно. Ще се знае, че сме хванали този, когато трябва, независимо дали ще го осъдят. Ако пък случайно някой от прислужниците изпадне в истерия и си признае, че тя го е направила. Е, тогава ще си взема лекарството и няма да се оплаквам, че сте ме подвели. Така ще бъде най-честно. Поаро го гледаше замислено и тъжно. Вие никога не губите кураж. Никога не се питате, възможно ли е да стане така. Не се съмнявате, не се колебаете. Не ви идва на ум да помислите, та това е твърде елементарно. Обзалагам се, че сте прав. Точно тук, ако ми позволите израза, вие винаги излизате от релсите. Защо пък да не е елементарно? Какво лошо има? Поаро го погледна, въздъхна, вдигна ръце и завъртя глава в знак на несъгласие. Сия Стейт Фини 45. Нямам какво повече да кажа. Чудесно, охотно добави Джаб. А сега по същество. Да разказвам ли докъде стигнах? Разбира се, срещнах се с Джералдин. Историята, която ми разказа, напълно съвпада с тази на младия лорд. Може да са замесени и двамата, но най-вероятно не са. Той я е подвел, а тясто настоя влюбена в него. Цялата се разтрепери, като разбра, че е арестуван. Нима, а секретарката, госпожица Карл. Нямаше вид на много изненадана, но може само така да ми се е сторило. Ами перлената огърлица, попитах аз. Има ли нещо вярно в тази част от историята? Всичко. Заложил я рано на следващата сутрин, но това не е толкова важно. Според мен идеята му идва на ум, когато вижда братовчетка си в операта. Решил го е в момента. Бил е отчаян и ето ти изход. Допускам, че подобно нещо му се е въртяло из главата. Затова е носил ключа в себе си. Не вярвам случайно да го е намерил, както твърди той. Докато е разговарял с Джералдин, му хрумва, че ако я замеси, така само ще се подсигури по-добре. Разчитайки на чувствата й, той намеква за огърлицата. Тя се съгласява и тръгват. Влиза в къщата след нея и отива в библиотеката. Сигурно чичото е дремал в креслото си. Както и да е, за две секунди приключва с него и напуска стаята. Предполагам, че не е искал момичето да го намери в къщата, а при таксито, разхождайки се напред-назад в очакване. Освен това, мисля, че шофьорът не е трябвало да го вижда как влиза в дома. Искал е да остави впечатлението, че се разхожда напред-назад с цигара в ръка. Спомнете си, че таксито е било обърнато в обратна посока. Разбира се, на сутринта е трябвало все пак да заложи перлите, за да оправдае твърдението, че му трябват пари. След като плъзва новината за убийството, той заплашва момичето да не споменава за нощното им посещение на Ридженд Гейт. Решават да кажат, че през антракта са били заедно в операта. Но защо тогава не го правят? Запита рязко Поаро. Джап вдигна рамене. Той си променя намерението. Или преценява, че тя няма да издържи. Малко е нервна. Да, каза замислено Поаро. Малко е нервна. След няколко минути продължи. Не мислите ли, че би било по-лесно и по-просто капитан Марш да напусне операта сам по време на антракта? Да влезе тихо като си отвори с ключа си, да убие чичо си и да се върне в операта, вместо да се занимава с таксита и някакво нервно същество, което всеки момент може да слезе по стълбите, да се побърка от страх и да го издаде джаб сухили. Така бихме постъпили ние с вас, защото имаме малко повече мозък от капитан Роналд Марш. Не съм много убеден. Лордът ми се стори доста интелигентен. Но не колкото му сюеркил поаро, Сигурен съм. Джаб се засмя. Детективът го изгледа хладно. Ако не е виновен, защо е трябвало да кара госпожица Адамс да прави онзи номер? Продължи Джаб. Има само една причина да се прикрие истински убийц. Тук съм напълно съгласен с вас. Радвам се, че все пак постигнахме някакво съгласие. Може той да е разговарял с госпожица Адамс, размишляваше по Аро на глас. Докато всъщност. Не, това е абсурд. После изведнъж се обърна към Джаб и неочаквано изстреля въпроса. Какво мислите за смъртта на Карлота Адамс? Джаб си изкашля. Според мен е нещастен случай. При това в много подходящ момент не мога да отрека. Не вярвам да е лордът. Алибито му за след операта е сигурно. Бил е в собрани с семейство Дортхаймер някъде до след един часа. А тя си е легнала по-рано и вече е спяла. Не, това е просто един пример за дяволския късмет на престъпниците, който понякога те имат. Ако това не се беше случило, той щеше да се справи с нея. Първо щеше да я сплаши до смърт, като и наговори приказки за арест, за убийство, а после да й даде още пари. Не ви ли смущава фактът, Пуаро гледаше право пред себе си, не ви ли смущава фактът, че госпожица Адамс е съгласна да обесят друга жена, когато тя самата разполага с доказателства, които я оправдават? Джейн Уилкинсън ли да обесят? Нали е била на вечерята у Монтагио Корнер? Но убиецът не го е знаел. Разчитал е Джейн Уилкинсън да увисне на бесилото, а Карлота Адамс да мълчи. Много си падате по приказките, Мусио Пуаро, а. И положително смятате, че Роналд Марш е един невинен младеж и нищо повече. Сигурно му вярвате и за мъжа, дето тайно се вмъкнал в дума. Поаро свира мене. Знаете ли в кого се съмнява? Бих могъл да се досете. В Брайан Мартин, актьора. Какво ще кажете за това? Човек, който даже не познава лорд Еджуер. А това прави още по-любопитно твърдението, че си е отворил с ключ. Ба. Звукът, който джап издаде, изразяваше недвусмислено презрение. Сега пък ще бъдете още по-изненадани, като ви кажа, че онази вечер той не е бил в Лондон. Завел някаква дама на вечеря в Молси. Върнали се след полунощ. А, каза ме Купуаро. Не, това не ме изненадва. И дамата ли от артистичния свят? Не, съдържателка на Шапкарски магазин. В действителност е била приятелката на госпожица Адамс, госпожица Драйвър. За сега тя е извън подозрение. Не възразявам, приятелю. Ето, че ви измамиха и вие го знаете, каза Джаб със смях на уста. Никой не е влизал в номер 17, нито където и да е. Какво показва това? Че лордът лъже. Поаро поклати тъжно глава. Джаб стана. Беше в много по-добро настроение. Излиза, че сме прави. А кой е да? Париж, ноември. Джаб вдигна рамене. Стара история, предполагам. Не може ли едно момиче да получи подарък преди 6 месеца без това да има връзка с престъплението? не бива да прекаляваме. Преди 6 месеца, промърмори Пуаро. Очите му за миг светнаха. Диео Кю и Суис бете 46. Какво казва? Попитаме Джаб. Чуйте Джаб. Пуаро стана и го тупна по гърдите. Защо прислужницата на госпожица Адамс не знае за златната кутийка? Госпожица Драйвър също не я позна. Какво значи това? Че кутийката е нова. Току-що я е била получила. Париж, ноември. Ясно, това е датата, за която подаръкът трябва да напомня. Работата е там, че е поднесена сега, а не тогава. Купена е съвсем скоро, тези дни. Умолявам ви, добри ми джаб, трябва да проверите. Това е още един шанс за вас. Сигурно не е купена тук, а в Париж. Ако е тукашна, някой бижутер ще се сети. Във вестниците имаше снимка и подробно описание. Да, да, Париж. Сигурно някой чужд град, най-вече Париж. Разберете го, моля ви. Непременно трябва да разберем кой е тайнственият дъ. Да. Нищо не ми пречи, каза Джаб добродушно. Лично аз не виждам смисъл, но ще направя всичко възможно. Колкото повече знаем, толкова по-добре. Кимна бодро и излезе. Писмото «Отиваме да обядваме», каза Поаро. Усмихна се и ме хвана под ръка. Все още има надежда. Поясни. Зарадвах се, че отново си бе възвърнал равновесието, но това ни най-малко не променяше убеждението ми, че виновникът е младият Роналд. Навярно Пуаро го допускаше, особено след доводите на Джаб. Издирването на купувача на златната котийка, като че ли беше последен опит от негова страна да спаси репутацията си. Очакваше ни един спокоен приятелски обяд. За мое очудване в отсрещния край на ресторанта забелязах Брайан Мартин и Джени Драйвер, които обядваха заедно. Спомних си думите на Джаб и през ума ми мина подозрението за евентуален роман между тях двамата. Видяха ни и Джени махна с ръка. Вече си пиехме кафето, когато тя остави компаньона си и се запъти към нашата маса. Изглеждаше все така енергична и пъргава. Може ли да поговорим за минутка, мусио Пуаро? Разбира се, мадмуазел. Толкова се радвам да ви видя. А мусио Мартин? Няма ли да дойде и той? Помолих го да остане там. Вижте, искам да поговорим за Карлота. Да, мадмуазел. Искахте да разберете нещо за някакъв неим приятел, нали така? Да, да. Доста мислих по въпроса. Понякога човек не може да се сети изведнъж. Трябва да се върнеш назад, да си припомниш всички онези дребни неща, на които не си обръщал внимание тогава. Така и направих, мислих, мислих. Припомнях си какво ми е казвала и стигнах до следното. Да, мадмуазел, струва ми се, че мъжът, когато харесваше или беше започнала да харесва, е Роналд Марш, наследникът на титлата. Защо мислите така, мадмуазел? Ами един ден с Карлота си говорехме най-общо за мъжете. Тя говореше как лошият късмет води до промяна на характера на мъжа. Че той може да е свестен и въпреки това да тръгне по лош път, защото е станал жертва на лошо отношение. А не, че той е лош, знаете тази теза. А една жена започне ли да говори така за някой мъж, значи започва да хлътва. Такива приказки съм слушала и слушала. Карлота беше умно момиче, а с подобен номер можеше да излезе само някоя глупачка, която не познава живота. Аха, казах си аз, тук има нещо, не спомена име говореше по принцип. Само, че веднага след това заговори за Роналд Марш и за това колко лошо се отнасяли с него. Е, наистина го каза съвсем неангажирано и за това не съм направила връзката още тогава. Сега обаче се питам дали не е имала предвид Роналд Марш. Вие как мислите, му си, Тя го гледаше сериозно в очите. Струва ми се, мадмуазел, че ми предоставихте изключително важна информация. Радвам се, плесна Джени с ръце. Поаро я погледна любезно. Възможно е да не сте чули още, но господинът, за когото става въпрос. Роналд Марш, лорд Еджуер, вече е арестуван. О, тя бе безкрайно изненадана. Значи това, което ви казах, е след дъжд качулка. Никога не е късно. Успокои я Пуаро. Поне за мен. Много ви благодаря. Тя стана и се върна при Брайан Мартин. Е, Пуаро! Обърнах се към него аз. Това не променя ли убеждението ви? Не, Хейстингс. Напротив, затвърждава го още повече. Независимо от наперената реакция на Пуаро, аз тайно се надявах убедеността му да се поразклати малко. През следващите дни Пуаро не спомена нито дума за случая Еджуер. При всеки мой опит да поговорим за това, той ми отвръщаше едносрично и вяло. С две думи, можеше да се каже, че си бе измил ръцете от тази работа. Каквато и идея да се бе въртяла в главата му, сега той бе принуден да признае, че тя не се потвърди, че първоначалното му предположение за случая е бил вярно и Роналд Марш съвсем справедливо се е озовал в ролята на обвиняем. Ала, понеже все пак той си беше поаро, никога нямаше да го признае открито, затова се преструваше, че просто е изгубил интерес към случая. Така виждах аз нещата, пък и фактите говореха достатъчно красноречиво. Той не прояви абсолютно никакъв интерес към предварителното полицейско следствие, което разбира се имаше чисто формален характер. Беше се заел с други разследвания, и, както вече казах, изобщо не реагираше при споменаване на случая. Едва две седмици след събитията, за които разказвам, осъзнах, че преценката ми за отношението на Пуаро е била напълно погрешна. Намирахме се на масата за закуска, която, както обикновено, беше затрупана с писма. Той сръчно ги подреждаше, когато изведнъж радостно възкликна и вдигна едно от тях, носещо марка от Америка. Внимателно го отвори с ножа за писма. Не отделях погледа си от Пуаро понеже той целият сияеше от удоволствие. Пликът съдържаше писмо и още няколко листа. Поаро прочете писмото два пъти, а после се обърна към мен. Ще хвърлите ли един поглед и вие, Хейстингс? Поех листа от него. Ето съдържанието му. Драги му си, Пуаро, вашето изключително любезно писмо дълбоко ме трогна. Чувствам се толкова объркана. Освен от непрежалимата мъка, покрусена съм и от нещата, които явно се намекват за Карлота а тя е най-прекрасната сестра, за която може да си мечтае едно момиче. Не, Мусю Пуаро, тя никога не е вземала опияти, в това съм абсолютно сигурна. Изпитваше ужас от подобни неща и често го е казвала. Ако е била по някакъв начин замесена в смъртта на онзи човек, това е било без нейно знание, което се доказва и от писмото и домен. Изпращам ви го, както ме помолихте, но не бих искала да се разделя с него. Уверена съм, че ще го пазите и ще ми го върнете, а ако наистина, то ще ви е от помощ при разкриването на загадката около смъртта и, значи, трябва непременно да го видите. Питате ме дали Карлота ми е споменавала за някакъв приятел в писмата си. Тя наистина е споменавала мнозина, но не бих могла да кажа, че е отреждала особено място на някой от тях. Брайан Мартин, когато познаваме отдавна момиче на име Дженни Драйвар и някой си капитан Роналд Марш. Тези, струва ми се, са хората, с които се е виждала най-често. Иска ми се да ви бъда от помощ. Вие сте толкова любезен и внимателен и много добре разбирате какво бяхме една за друга. С благодарност, Люси Адамс. Пие е току-що при мен, идва един полицай за писмото. Казах му, че вече съм ви го изпратила. Това, разбира се, не беше вярно, но имах чувството, че вие трябва да го видите пръв. Искат го от Скотланд Ярд като доказателство срещу убиеца, но вие ще им го предадете. И, моля ви, погрижете се да ми го върнат някой ден. Това са последните дума на Карлота до мен. Значи сте и писали. Отбелязах аз, като оставях писмото. И защо го направихте, Пуаро? Защо ви е оригиналът на това писмо? Беше се навел над листовете на споменатото току-що от мен писмо. Трудно ми е да ви отговоря точно, Хейстингс. Освен, може би, заради последната надежда, оригиналът да обясни по някакъв начин необяснимото. Не разбирам как бихте могли да очаквате нещо по-различно. Карлота Адамс лично го е дала на прислужницата да го пусне. Нямало е никакви фокуси. А и текстът звучи съвсем достоверно типичен текст на писмо. Пуаро въздъхна: Знам, знам. Точно в това е проблемът. Защото, Хейстингс, така както е написано, това писмо е невъзможно. Глупости! Си, си, така е. Вижте сега, има неща, които, както изясних, проистичат едно от друго по силата на методичността и реда, и те са напълно понятни. И изведнъж това писмо. То не се връзва с нищо. Къде тогава е грешката в Еркюл -пуаро, или в писмото? Сигурно не допускате нито за миг, че може да е в Еркюл Пуаро, нали? Изразих предположение аз по възможно най-деликатния начин. Той ме стрелна с окоризнен поглед. Имало е случаи, когато съм грешил, но този път не е така. Тогава не остава нищо друго, освен следното. Щом като писмото изглежда невъзможно, значи то наистина е невъзможно. Съществува някакъв факт тук, който ми обягва и който много искам да открия. След тези свои думи той продължи да изследва въпросното писмо с помощта на лупа. Когато приключваше с разглеждането на всеки от листовете, той ми го подаваше. Аз обаче не открих нищо наредно. Почеркът беше уверен и четлив и всичко съвпадаше с текста, предаден по телеграфа. Поару въздъхна дълбоко. Няма следи от подправяне. Всичко е написано от една и съща ръка. И все пак, понеже твърдя, че е невъзможно, той внезапно млъкна. И с нетърпелив жест грабна листовете от ръката ми. Разгледа ги още веднъж, бавно и внимателно, и изведнъж нададе вик. Бях приключил вече с закуската и стоях до прозореца, загледан навън. Викът му ме накара да подскоча. Поаро буквално трепереше от вълнение. Очите му бяха позеленели като на котка, а проточеният му показалец танцуваше. Виждате ли, Хейстингс? Погледнете. Бързо. Погледнете тук. Втурнах се към него. На масата лежеше един среден лист от писмото, в който обаче аз не виждах нищо необикновено. Нима не забелязвате. Всички останали с идеално равни ръбове при полето. Те са единични. Но този, вижте на зъбената му страна, е бил скъсан. Разбирате ли, Месега? Бил е двоен лист, което означава, че една страница от писмото липсва. Сигурно погледът ми е бил много глупав. Но как е възможно? Наистина е така. Да, Хейстингс така е. Именно в това е цялата хитрост на замисъла. Четете и ще се уверите сам. Смятам, че най-добре би говорило едно факсимиле на въпросната страница. He said, първо римско билиев и to от taking lord at give here himself. Look here, will you take something on for bed? Първо римско лаук хтент сет how much? Lucy, darling, the answer simply took my heart away. Ten thousand dollars. Сега разбирате, нали? Попита Пуаро. Писмото прекъсва там, където тя говори за Капитан Марш. Съжалява го, после казва. Остана очарован от представлението ми, а на новата страница продължава. И каза. Тук обаче Мон Оми липсва цяла страница. Подлогът от новата страница може да не се отнася до същия човек от предната. Всъщност това не е предишният той от предната страница. Това е съвсем друг човек, който й предлага номера. Забележете, че никъде след това не се споменава никакво име. Ей, си, стейте патант. По някакъв начин, нашият убиец се добира до писмото, което го разобличава. Без съмнение, първата му мисъл е да го унищожи, но когато го прочита, вижда друг начин да се справи с проблема. Маха една страница, и така писмото вече ще може да се тълкува като обвинение срещу друг човек. Човек, който има мотив да убие Лорд Еджуер. А, истински талант. Прекрасно! Откъсва листа и връща писмото обратно в плика. Погледнах Пуаро с възхита, макар да не бях 100% убеден във верността на теорията му. Допустимо бе Карлота да е използвала половината от вече скъсан двоен лист. Пуаро обаче беше толкова преобразен от радост, че не посмях да споделя моята доста прозична идея. Все пак той можеше да се окаже прав. Осмелих се само да изтъкна една-две трудности при доказването на неговата версия. Но как този човек е успял да се добере до писмото, Госпожица Адамс го е извадила от чантата си и лично го е подала на прислужницата да го пусне. Знаем го от самата прислужница, което означава, че трябва да направим някои предположения. Или прислужницата лъже, или госпожица Адамс се е срещнала с убиеца същата вечер. Кимнах в знак на съгласие. По-възможно е второто. Все още не знаем къде е била тя между времето на излизане от дома й и 9 часа, когато оставя куфара си на гара Юстън. В този интервал тя навярно се е срещнала с убиеца на някое уречено място. Сигурно са вечеряли заедно. Тогава е получила последни наставления. Какво точно е станало с писмото, не знаем. Остават ни само догадките. Може да го е носила в ръка с намерение да го пусне, може да го е оставила на масата в ресторанта. Тогава той вижда адреса и надушва опасността. Взима го ловко, извинява се и напуска масата за малко. Отваря го, Прочита съдържанието, откъсва страницата и го поставя обратно на масата, а може и да и го подава на тръгване, като казва, че е паднало на пода. Не е толкова важно как е станало, по-важно е другото. Карлота Адамс се е срещнала с убиеца в онази вечер или преди убийството на лорд Еджуер, или след това имала е време за кратка среща след напускането на дома на Корнер. Допускам, макар че може и да греша, че именно убиецът е дал златната котийка навярно като сантиментален спомен от първата им среща. Ако е така, то убиецът е да не вижда мястото на златната кутийка. Чуйте, Хейстингс. Карлота Адамс не е взимала Веронал. Люси Адамс го твърди и аз си вярвам. Едно здраво момиче като Карлота не може да е предразположено към подобен род неща. Нито приятелите й, нито прислужницата са виждали тази кутийка. Какво прави тогава тя у нея след смъртта й? Заблуждава, че е вземала Веронал и че го е правила от доста време, поне от 6 месеца. Да предположим, че след убийството се е срещнала с убиеца, макар и само за няколко минути. Пиели са по нещо, за да отпразнуват успеха на замисления план и в питието на момичето той слага достатъчно Веронал, за да не се събуди тя на следващата сутрин. Ужасно, казах аз и потреперих. Да, грозна история, сухо добави Поаро. Ще кажете ли всичко това на джаб? Попитах аз след малко. Не сега. Какво мога да му кажа? Този отличен полицейски служител само ще възрази още една глупост. Момичето просто е писало на единичен лист. Си Стейт Таут. Погледнах виновно надолу. Какво мога да му кажа тогава? Нищо. Подобно нещо би могло да се случи. Знам само, че не се е случило, защото не е трябвало да се случва. Той млъкна за миг. На лицето му се появи замечтано изражение. Представете си, Хейстингс. Ако този човек би бил привърженик на реда и методичността, той щеше да отреже листа, а не да го къса. И тогава нямаше да забележим нищо. Абсолютно нищо. Следователно можем да заключим, че той е небрежен, казах аз с усмивка. Не, не. Може да е бързал. Виждате колко невнимателно е скъсан. Да, да, той непременно е бързал. Замълча за малко, а после продължи. Надявам се, че поне едно нещо успяхте да забележите. Този човек. Този да явно е имал непоклатимо алиби за вечерта. За какво алиби говорите, щом първо е бил в Риджент Гейт, за да извърши убийство, а после пък с Карлота Адамс. Точно това имам предвид, каза Пуаро. Той има въпиеща нужда от алиби и несъмнено си е приготвил такова. И още нещо. Името му наистина ли започва с да? Или това е началната буква на галено обращение, което е знаела само тя? Отново помълча и добави. Човек, Чието име или галено обращение започва с да, трябва да го открием Хейстингс. Непременно трябва да го открием. Новини от Париж. На следващия ден имахме неочаквано посещение. Пристигна Джералдин Марш. Стана ми жал за нея, докато Пуаро я поздравяваше и я отвеждаше към един стол. Нейните големи очи изглеждаха по-широки и тъмни от всякога. Около тях имаше тъмни кръгове, сякаш не беше спала. Лицето й беше измъчено и посърнало за момиче на нейната възраст, почти дете. Дойдох при вас, Мусио Пуаро, защото не издържам повече. Толкова съм разстроена и измъчена. Да, мадмуазел, поведението му излъчваше подчертано съчувствие. От Рона от научих какво сте му казали онзи ден. Имам предвид деня, когато го арестуваха, каза тя и цялото й тяло потрепери. Когато вече е бил загубил всякаква надежда, вие сте му казали, аз ви вярвам, наистина ли е така, така е, мадмуазел, така казах. Не става въпрос дали така сте казали, а дали така мислите. Повярвахте ли му? Беше изопната като струна, наведена напред и вплела пръсти. Така мисля, мадмуазел, кротко изрече Пуаро. Моето мнение е, че братовчет ви не е убил лорд Еджуер. О, цветът на лицето и се възвърна. Очите й се разшириха още повече. Значи смятате, че го е извършил някой друг. Евидемент 47, мадмуазел, усмихна се той. Колко съм глупава, не умея да се изразявам. Исках да кажа това. Смятате, че знаете кой е този някой, така ли? Тя се наведе още по-напред. Разбира се, имам си своите малки идеи. Да ги наречем подозрение. А няма ли да ми кажете, моля ви, моля ви, Поаро поклати глава. Това навярно би било нечесно. Значи ви определено подозирате някого. Детективът отново поклати глава. Ако знаех поне малко, продължи да го умолява момичето. Щеше да ми олекне. А може и да ви бъда от помощ. Да, наистина бих могла да ви помогна. Молбите й бяха наистина обезоръжаващи, но Пуаро не отстъпваше. Херцогинята на Мъртън все още е убедена, че това е била втората ми майка. Замислено изрече момичето и вдигна въпросителен поглед към Пуаро. Той изобщо не реагира, но не мога да проумея как е възможно. Какво мислите за нея? За втората си майка. Е, аз почти не я познавам. Още учех в Париж, когато баща ми се ожени за нея. Когато се върнах, беше доста мила. Искам да кажа, че почти не ме забелязваше. Стори ми се доста празноглава и сребролюбива, по-арокинна. Споменахте херцогинята на Мъртън. Често ли се виждате с нея? Да, тя е много мила с мен. Често бях с нея през последните две седмици. Всичко беше толкова ужасно. Разпити, журналисти, Роналд арестуван и какво ли не. Тя отново потрепери. Струва ми се, че нямам истински приятели. Но херцогинята беше прекрасна, също и той. Имам предвид си й. Харесвате ли го? Намирам го срамежлив. Скован и малко необщителен. Но майка му говори много за него и знам доста неща, без да го познавам. Аха, кажете ми, мадмуазел, привързана ли сте към братовчеци? Към Роналд ли? Разбира се, той. Ние не се виждахме често през последните две години, но когато преди живееше у нас, винаги съм го смятала за чудесен. Непрестанно се шегува и измислящо роти. Единствено той оживяваше този мрачен дом. Поаро кимна съчувствено, но пък зададе въпрос, който ме порази с нетактичността си. Не искате да го видите на въжето, предполагам. Не, не. Момичето се разтресе цялото. Това не. О, защо не е тя? Моята мащеха. Но друг не може да бъде, така казва херцогинята. Аха, каза Поаро. А ако капитан Марси беше останал в таксито, нали? Да, поне. Какво искате да кажете? сбърчи тя челото си. Не ви разбирам, ако не беше проследявал онзи човек вътре в дума ви. Между другото, вие чухте ли да влиза някой? Не, нищо не съм чула. Какво направихте, когато влязохте? Изтичах направо горе, за да взема перлите. Да, разбира се, и сте се забавили известно време. Така е. Не можах веднага да намеря ключето от котията си за бижута. Това често се случва. Колкото повече бърза човек, толкова по-бавно става. Значи сте се забавили горе, а когато слизахте, сте видели братовчет си в предверието, нали така? Да, идваше от към библиотеката. Тя преглътна. Разбирам. Сигурно сте се оплашили. Да, изгледа го тя с благодарност, заради съчувствения му тон. Наистина се стреснах. Да, да, чух Рони да казва. Е, Дина, взели ги. Някъде зад мен и аз цялата подскочих. Да, внимателно, каза Поаро. Както вече казах, жалко, че не е останал навън. Тогава шофьорът можеше да се закълне, че братовчет ви не е влизал вътре. Тя кимна. От очите й се зарониха сълзи и закапаха върху скута й. Тя стана. Поаро я улови за ръката. Искате да го спася заради вас, така ли? Да, да, О, моля ви, вие не знаете. Тя се опитваше да се овладе, вкопчила ръце една в друга. Животът ви не е бил лек, мадмуазел, каза Пуаро. Разбирам ви отлично. Наистина не е бил лек. Хейстингс, ще повикате ли такси за мадмуазел? Слязох долу с нея и я изпроводих до таксито. Беше се успокоила вече и ми благодари по много очарователен начин. Заварих Пуаро да се разхожда напред-назад из стаята, сбърчил, замислено вежди. Имаше унил вид. За щастие звънна на телефонът и това го откъсна от мрачните му мисли. Кой се обажда? О, Джаб Бонур, Мон Оми. Има ли нещо интересно? Попитах аз, примъквайки се към телефона. Най-сетне, след поредица възклицания, Поаро проговори. Да, и кой я е взел? Знае ли се? Какъвто и да бе отговорът, той остана изненадан, физиономията му се удължи. Сигурен ли сте? Не, просто малко съм изненадан. Това е всичко. Трябва да премисля нещата. Комент. Все пак бях прав. Да, малка подробност, както я наричате. Не, още поддържам мнението си. Продължете да разпитвате и с ресторантите около Риджент Гейт и Юстън, Тотнам Корт Роуд и може би Оксфорд Стрит. Да, мъж и жена. А също и около Странт, точно преди полунощ комент. Да, знам, че капитан Марши бил с Дорт Хаймарови, но на този свят има и други хора, освен него. Не е много учтиво да казвате, че имам магарешки качествата от Ди и Меме. Направете го, моля ви. Той окачи слушалката. Е, добре, попитах нетърпеливо аз. Нима е добре. Питам се дали е така. Хейстингс. Тази златна кутийка е била купена в Париж. Поръчена с писмо в известен парижски магазин, който е специализиран за такива неща. Писмото било подписано от някоя си лейди Акърли, Констанс Акърли. Естествено, такава личност няма. Писмото е било получено два дни преди убийството. Там имало поръчка за гравиране на инициалите на авторката на писмото, както и за надписа. Поръчката е била спешна. Котийката трябвало да се вземе на другия ден. Сиреч в деня преди убийството. А взели ли се я? Да, взели се я и са платили в брой. Кой е взел, възбудено попитах аз. Усещах, че се приближаваме към истината. Една жена. Хейстингс. Жена? Изненадах се аз. Майс, ой, жена ниска, на средна възраст и с пенсне. Спогледахме се. Бяхме напълно объркани. Обядът. Струва ми се, че на следващия ден бяхме канени на обедното тържество на семейство Уитбърн в Клариджис. И двамата с Пуаро нямахме особено желание да ходим. Това май беше шестата поред покана от страна на домакинята. Госпожа Уитбърн беше упорита жена и имаше слабост към знаменитостите. Тя не се тревожеше от откази и в крайна сметка предложи такъв избор от дати, че капитулацията ни беше неизбежна. При тези обстоятелства избрахме най-близката дата, за да се отървем възможно най-бързо. Поаро се затвори в себе си след новините от Париж. При опитите ми да подновя темата получавах неизменния отговор. В цялата работа има нещо, което не мога да проумея. На няколко пъти измърморваше на себе си: Пенсне, пенсне в Париж. Пенсне в чантата на Карлота Адамс. Искрено желаях той да се порасее малко и обядът беше подходящ случай за това. Младият Доналд Рос също беше там. Той се приближи и бодро ме поздрави. Мъжете бяха повече от дамите, така че го сложиха да седне до мен. Джейн Уилкинсън седеше почти срещу нас, а между нея и госпожа Уитбърн беше младият херцог на Мъртън. Стори ми се, разбира се, възможно е само така да ми се е сторило, че той се чувства малко неловко. Компанията около него като че ли не беше по вкуса му. Той беше твърде консервативен младеж с известни реакционни възгледи, сякаш по някакво чудо пристъпил прага на средновековието и озовал се на нашата маса. Увлечението му по изключително модерната Джейн Уилкинсън беше една от онези шеги, които природата обича да си прави понякога. При вида на нейната красота и на очарованието, което изискано дрезгавият и глас придаваше и на най-баналните фрази, напълно разбирах неговата капитулация. Но нима човек не може да привикне на съвършена красота и подлодяващ глас. Мина ми през ума, че дори и в този момент лъч здрав разум правеше опит да разсее мъглата на умопомрачителната любов. Причина бе една случайна забележка. Фактически един доста смущаващ гав от страна на Джейн и именно той ме наведе на тази мисъл. Някой, забравих вече кой, произнесе фразата «Присъдата на Парис» и веднага се разнесе приятният тембър на Джейн. «Париж 48 ли?» каза тя. Ами, че Париж нищо не струва в днешно време. Сега Лондон и Ню Йорк са много повече от него. Както се случва понякога, тези думи увиснаха сред внезапно стихналите разговори. Настана неловка тишина. От дясната ми страна Доналд Рос пое дълбоко въздух. Госпожа Уидбърн бурно заговори за руската опера. Всеки започна припряно да говори нещо с останалите. Само Джейн гледаше невъзмутимо тук към единия, тук към другия край на масата без да съзнава, че е казала нещо не на място. Тогава забелязах херцога. Устните му бяха плътно присвити, а лицето му пламтеше. Стори ми се, че се беше отдръпнал малко от Джейн. Навярно в този миг беше предусетил, че женитбата на човек с неговото положение за жена като Джейн Уилкинсън непременно би му навлякла още много такива злепоставящи инциденти. И както често се случва, изстрелях първото нещо, което ми дойде на ум към съседката си отляво възпълна и титулована дама, която се занимаваше с организирането на представления за деца. Спомням си и какво я попитах, коя е екстравагантната жена в Виолетово фоня край на масата. А тя, разбира се, се оказа сестрата на моята съседка. Извиних се, заеквайки и насочих разговора си към Рос, който обаче ми отговаряше само с едносрични думи. След като се провалих със събеседниците си и от двете страни, забелязах Брайан Мартин. Навярно беше дошъл по-късно, тъй като го виждах за първ път. Седеше откъм моята страна и оживено разговаряше с красива блондинка. Не бяхме се срещали от доста време, ето защо се изненадах. Сега имаше далеч по-добър вид. Нямаше го онова измъчено изражение на лицето му, изглеждаше подмладен и по-стегнат. Смееше се, забавляваше дамата от среща и явно се намираше в отлично настроение. Трябваше да откъсна поглед от него, тъй като в този момент моята възпълна съседка реши да ми прости и великодушно ми разреши да изслушам монолога и за прелестите на поредното детско представление, което организирала с благотворителна цел. Налагаше се Пуаро да тръгне по-рано, тъй като имаше уредена среща. Разследваше тайнственото изчезване на бутушите на един посланик и трябваше да се види с него в два и половина. Помоли ме да го извиня пред госпожа Уитбърн, докато изчаквах реда си, за да го направя. Нелека задача, тъй като в момента тя беше заобиколена от разотиващи се нейни приятели, които се надпреварваха да си казват мила и мили с шеметна скорост. Някой ме докосна по рамото. Беше младият Рос. Няма ли го му си Пуаро? Исках да поговоря с него. Обясних му, че току-що си е тръгнал. Рос имаше объркан вид. Вгледах се по-внимателно в него и видях, че е разтревожен. Беше пребледнял и напрегнат, а в погледа му се четеше неувереност. Лично ли искахте да го видите? Попитах аз. Той отговори бавно. Не, знам. Отговорът му ме озадачи и аз се вторачих в него. Той се изчерви. Знам, че ще ви се стори нелепо, но всъщност се случи нещо много странно. Нещо, което не мога да проумея. Затова бих искал да чуя, какво мисли Мусю Пларо. Виждате ли, не знам как да постъпя. Не бих искал да го занимавам, но. Изглеждаше ужасно безпомощен и объркан, и затова побързах да го успокоя. Пуаро имаше среща, казах аз. Към 5 часа обаче ще си у дома. Защо не му позваните тогава или просто не наминете към нас? Благодаря. Знаете ли, така и ще направя. 5 часа, нали? Но първо позванете по телефона. За по-сигурно. Добре. Ще го направя. Благодаря ви, Хейстингс. Виждате ли, мисля, че може. Че може да се окаже много важно. Кимнах му и отново се обърнах към госпожа Уидбърн, която се разтапяше от любезност с гостите си, и вдървено се ръкуваше с всеки от тях. След като си взех довиждане с нея, се запътих към изхода. И тогава някой ме хвана под ръка. Не ме зарязвайте, чух и грив глас. Беше Джени Драйвер, която между другото изглеждаше ужасно шик. Здравейте, казах аз. Откъде изкочихте? Обядвах на съседната маса. Не съм ви забелязал. Как е бизнесът? Цъфти, благодаря. Вървят ли супаните чинии? Супените чинии както така научтиво ги наричате, вървят отлично. Когато всички се затрупат с тях, ще им изиграя мръсен номер. Следващият модел ще бъде нещо като пришка, в която има забучено перо. И ще се носи точно по средата на челото. Но това е направо безкруполно, казах аз. Ни най-малко. Някой трябва да се погрижи за штраусите, защото в момента са безработни. Тя се засмя и се отдръпна. Довиждане. След обед ще ударя ключа и ще се поразвея извън града. Чудесна идея, казах аз. Днес в Лондон е ужасно задушно. Тръгнах бавно през парка и се прибрах към 4. Поаро още го нямаше. Върна се в 5 без 20. Очичките му премигваха и явно беше в добро настроение. Всичко е ясно, Холмс, пошегувах се аз. Виждам, че сте открили бутушите на посланика. Оказа се контрабанда на кокаин. Хитро измислено. Прекарах цял час в козметичен салон. Там имаше една девойка с кистенява коса, която веднага би пленила податливото ви сърце. Поаро беше с неизменното впечатление, че проявявам особена слабост към кистеняви коси, но нямах намерение да споря с него. В този момент телефонът извъня. Трябва да е Доналд Рос. Казах аз и тръгнах към апарата. Доналд Рос ли? Да. Младокът, с когото се запознахме в Чизуик, искаше да ви види за нещо. Свалих слушалката. Ало, капитан Хейстингс на телефона. Наистина беше Рос. «О, вие ли сте, Хейстингс?» Върнали се Мусю Пуаро. «Да, тук е. Ще говорите ли с него? Или ще наминете?» «Не е нещо особено. Мога да му го кажа и по телефона». «Добре, само минутка». Пуаро се приближи и пое слушалката. Бях наблизо и можех да чувам гласа на Рос, макар и слабо. «Мусю Пуаро ли е?» Звучеше припряно и развълнувано. «Да, аз съм. Вижте, не бих искал да ви безпокоя». Но има нещо, което ми се струва доста странно. Става дума за смъртта на лорд Еджуер. Поаро да си изпъна като струна. Продължавайте, продължавайте. Може да ви се стори истинска глупост. Не, не е, моля ви. Кажете ми, не се стеснявайте. Споменаването на Париж ме наведе на тази мисъл. Вижте, от към слушалката долетя слабия звук на входен звънец. Само за секунда, каза Рос. Чу се как поставя слушалката върху нещо твърдо. Зачакахме Пуаро със слушалка в ръка, а аз до него. Чакахме, а минутите се нижеха една след друга. След малко Пуаро неспокойно запристъпва от крак на крак. Погледна към часовника. Затвори и се обади на централата. После се обърна към мен. Телефонът от другата страна на линията още е отворен, но не се обажда никой. Бързо, Хейстингс, намерете адреса на Рос в указателя. Трябва незабавно да отидем там. Париж. След малко вече се качвахме в таксито. Лицето на Пуаро беше мрачно. «Страхувам се, Хейстингс», каза той. «Страхувам се, нима искате да кажете». Започнах аз, но не довърших. «Имаме работа с човек, който извършил две убийства и няма да се спре пред трето. Сега се мята като плъх, който иска да спаси кожата си. Рос е бил заплаха за него и е трябвало да бъде елиминиран. Дали е важно това, което искаше да ни каже, попитах аз с известно съмнение. Самият той не беше съвсем убеден. Просто не е преценил добре. Но явно това, което е искал да ми каже, е от първостепенно значение. Но кой може да го е узнал? Казахте, че е говорил с вас в ресторанта, а около вас е имало хора. Истинска лудост, истинско безразсъдство. А, защо не го взехте със себе си? Защо не го опазихте, докато чуя от него това, което е имал да ми каже? Изобщо не мислех, че... Заекнах аз. Поаро махна с ръка. Вие не сте виновен, откъде сте могли да знаете, но аз бих разбрал. Вижте, Хейстингс, убиецът е коварен и безжалостен като тигър. Още ли не сме пристигнали? Най-сетне таксито спря на голям площад в Кенсингтън, където Рос имаше апартамент на втория етаж. Намерихме името му до звънеца. Входната врата беше отворена, а вътре имаше внушително стълбище. Тук всеки може да влезе и никой няма да го забележи. Измърмори Пуаро докато подскачаше нагоре по стълбите. На втория етаж видяхме нещо като преграда и тясна врата са секретна брава. По средата на вратата стоеше името на Рос. Спряхме се. Цареше мъртва тишина. Бутнах вратата и за моя изненада тя се отвори. Влязохме. В тесния коридор видяхме отворена врата и друга, която явно водеше към всекидневната. Там и влязохме. Тя се оказа преградената половина от голяма госна. Обзавеждането не бе скъпо но пък изглеждаше удобно. Стаята бе празна. На една малка масичка се намираше телефонът, а слушалката лежеше до него. Поаро бързо пристъпи напред, огледа се и поклати глава. Не е тук. Елате, Хейстингс. Върнахме се обратно в коридора и влязохме в другата стая, която представляваше неголяма трапезария. До масата, свлечен на страни от стола и проснат върху нея, беше Рос. Поаро се наведе над него. Когато се изправи, лицето му беше бяло, като тебешир. Мъртъв е, прободен е в малкия мозък. Измина доста време, но събитията от този следобед останаха като кошмар в съзнанието ми. Не можех да се отърся от ужасното чувство за вина. По-късно онази вечер, когато седяхме заедно с Пуаро, не издържах и споделих с него горчивите си огризения. Той подскочи. «Не, не! Не се укорявайте, Хейстингс! Как бихте могли да знаете?» Поначало добрият Господ не ви е надарил с подозрителна природа. Значи вие щяхте да се досетите, така ли? При мен е друго. Цял живот съм преследвал убийци. Знам как импулса да убиваш с всеки път се засилва, за да го вършат накрая и по най-тривиален повод. Тук той прекъсна думите си. След случая с убийството на Рос сякаш се беше затворил в себе си. През цялото време, докато полицаите бяха там и разпитваха останалите обитатели на дома, през всичките онези 101 рутинни подробности, които съпътстват разследването на едно убийство, той се бе държал на страни, необичайно тих и затворен зад замисления си поглед. Сега, когато прекъсна думите си, в очите му се върна същият онзи замислен поглед. Нямаме време за разкаяние, Хейстингс, прошепна. Нямаме време за ако и прочие. Мъртвият младеж е имал да ни каже нещо много важно. Сега знаем това със сигурност, в противен случай щеше да е още жив. И понеже той не може вече да ни го каже, налага се да гадаем, като при това разполагаме само с един единствен ключ към загадката. Париж, казах аз. Да, Париж. Стана и започна да се разхожда напред-назад. На няколко пъти вече Париж се споменава в тази история, но за съжаление по различни поводи. На златната кутийка е гравирано Париж. Париж и миналия ноември. Тогава госпожица Адамс е била там, а е възможно Рос също да е бил в Париж. Дали там е бил и още някой, когато Рос е познавал? Дали не е видял госпожица Адамс с някого при необичайни обстоятелства? Може никога да не узнаем, казах аз. Можем и трябва да го разберем. Ще го разберем. Човешкият мозък, Хейстингс, е с неограничени възможности. Кога пак е бил споменаван Париж във връзка с случая? Например, дребната жена с пенснето, която отива да вземе кутийката. Дали Роси е познавал? Херцогът на Мъртън е бил в Париж по време на убийството. Париж, Париж, Париж. Лорд Еджуер се е канил да ходи в Париж. А, може би тук има нещо. А представете си, че го убиват, за да не отиде в Париж. Седна отново и избърчи вежди. Можех да се закълна, че почувствах напрежението на неимоверната му умствена концентрация. Какво точно се случи на обяда? Чух го да си промърморва. Някоя случайно подхвърлена реплика е подсетила Доналд Рос за важността на онова, което е знаел и на което до тогава не е отдавал значение. Някой да е споменавал Франция. Или Париж. Имам предвид към вашия край на масата. Спомена се нещо подобно, но беше в съвсем друга връзка. Разказах му за гафа на Джейн Уилкинс. Това вероятно обяснява нещата. Додаде той замислено. Тази дума би била достатъчна, стига да се свърже с още нещо. Но какво може да е то? Помните ли къде гледаше Рос в този момент? Или за какво говореше? Говореше за шотландските суеверия. А на къде гледаше? Не съм сигурен, но ми се струва, че гледаше към края на масата, където седеше госпожа Уитбърн. А кой седеше до нея? Херцогът на Мъртън, после Джейн Уилкинсън, а до нея е някакъв непознат. Значи му си херцогът. Възможно е да е гледал херцога при споменаването на Париж. Да не забравяме, че херцогът е бил или поне се предполага, че е бил в Париж по време на престъплението. Ами ако Рос се сеща за нещо, което доказва, че херцогът не е бил в Париж, уважаеми Паро, знам, че ви звучи абсурдно. Всички мислят така. Има ли е херцогът мотив да извърши престъплението? Да, при това много силен но да се предположи, че го е извършил. О, абсурд! Та той е толкова богат. С такова положение, с такава възвишена душа. Никой не би се занимавал по-старателно с алибито му. А никак не е трудно да се скълъпи едно алиби в голям хотел. Кажете ми, Хейстингс, не спомена ли Рос нещо, когато чу думата Париж? Реагира ли по някакъв начин? Спомням си добре, че пое дълбоко въздух. А не показа ли някаква обърканост в разговора след това? Не беше ли смутен, Намерихте най-вярната дума. Пецисемент 49 сеща се за нещо, но го намира за твърде нелепо. Дори абсурдно. И все пак не смее да го сподели. Първо решава да говори с мен, но когато това назрява в него, уви, вече не съм бил там. Ако поне беше загатнал нещичко, казах аз със съжаление. Да, наистина. Ако? Кой беше край вас в този момент? Ами може да се каже, че всички. Вземаха си довиждане с госпожа Уитбърн, така че ми е трудно да посоча конкретни личности. Поаро отново се изправи. Нима до сега съм бил на погрешен път. Измърмори той и отново започна да крачи напред-назад. Нима през цялото време съм бил на грешен път. Погледнах го със съчувствие. Нямах представа какви мисли бушуват в главата му. Нищо не може да се изкопчи от него. Така се бе изказал Джаб за моя приятел и това си беше самата истина. Бях уверен обаче в едно, в този момент Поаро се разкъсваше от душевна борба. Във всеки случай, обадих се аз, убийството не може да се припише на Роналд Марш. Прав сте, каза Поаро. Само, че това не е важно сега. Той отново седна, рязко както преди. Невъзможно е да съм на напълно погрешен път. Хейстингс, спомняте ли си петте въпроса, които поставих в началото? Май си спомням нещо такова. Те бяха следните. Защо лорд Еджуер променя становището си по въпроса за развода? Какво е обяснението на писмото, което той твърди, че е писал на жена си и което тя отрича да е получавала? Какво означава онова негово изражение на ярост, когато си тръгвахме от дома му тогава? Какво прави пенснето в чантата на Карлота Адамс? Защо някой търси лейди Еджуер в Чизуик и щом тя се обажда, веднага затваря телефона? Да, сега си ги спомням, казах аз. Хейстингс през цялото това време в главата ми е имало една идея. Идея за човека, който стои зад всичко. Добрах се до отговорите на три въпроса и тези отговори съвпадат с моята идея. Но на два от въпросите не мога да намеря отговор. Хейстингс. Разбирате какво означава това? Или аз греша по отношение на този човек и не е възможно да е той? Или отговорите на тези въпроси са прекалено елементарни, но аз просто не ги виждам. Кое от двете е вярно? Хейстингс. Кое? отида до бюрото си, отключи го и извади писмото на Люси Адамс от Америка. Беше помолил Джаб да го задържи още ден-два. Разгърна го пред себе си и се вторачи в него. Минутите се нижеха. Прозях се и посегнах към една книга. Тъй като не очаквах някакъв резултат от това занимание. При положение, че не ставаше въпрос за Роналд Марш, не виждах какво можеше да го насочи към някой друг. Зачетох се и навярно съм задрямал. Изведнъж Поаро даде тих вик и аз се сепнах. Гледаше ме с неописуемо изражение на лицето си, а очите му бяха позеленели и блестяха. Хейстингс. Да, какво има? Спомняте ли си какво ви казах? Че ако убиецът е човек на реда, то той е щял да отреже страницата, а не да е скъса. Е и не съм бил прав. Цялото престъпление е извършено съвсем методично. Просто страницата е трябвало да бъде скъсана, а не отрязана. Вижте сам. Погледнах. Е, биен, не виждате ли? Поклати глава. Да не биде бързал. Независимо дали е бързал или не, пак е щял да го направи. Не забелязвате ли, приятелю? Страницата е трябвало да бъде откъсната. Пак поклатих глава. Поаро изрече тихо. Възможно ли е да съм такъв глупак? Да съм толкова сляп. Но сега, сега, сега вече нищо не може да ни спре. Пенснето. Само след секунда настроението му се промени. Той скочи на крака. Последвах го, без да разбирам какво става. Ще вземем такси. Часът е 9 и все още не е твърде късно за посещение. Втурнах се след него надолу по стълбището. Къде отиваме? В Риджент Гейт. Реших, че ще е по-добре да си замълча, тъй като Пуаро явно не беше в настроение да отговаря на въпроси. Очевидно беше много развълнуван. Докато седяхме в таксито, той нервно барабанеше с пръсти по коленете си, нещо необичайно за неговата иначе спокойна и уравновесена натура. В съзнанието си прехвърлих дума по дума писмото на Карлота Адамс до сестрай. Вече го знаех почти на изуст. Непрекъснато си повтарях думите на Пуаро за откъснатата страница. За съжаление, това не ми помогна с нищо. Според мен думите на Пуаро просто бяха лишени от всякакъв смисъл. Защо някаква страница е трябвало да бъде скъсана? Не, нищо не можех да разбера. Вратата на Риджент Гейт ни отвори нов иконом. Пуаро попита за госпожица Карл и докато се качвахме по стълбите, за стотен път си зададох въпроса, къде ли се е дянал гръцкият бог. До този момент полицията не бе открила никаква следа от него. Внезапно потръпнах при мисълта, че и той може вече да не е между живите. Появата на госпожица Карл, все така енергична, спретната и здравомислеща, прекъсна разсъжденията ми. Тя не скри изненадата си от посещението на Пуаро. Радвам се, че сте все още тук, мадмуазел, каза Пуаро и се наведе над ръката й. Страхувах се, може да сте напуснали. Джералдин не искаше и да чуе за това. Отвърна госпожица Карл. Помоли ме да остана. В такъв момент клетото дете наистина се нуждае от някого, ако не за друго, то поне като отдушник. А когато е необходимо, Мусио мога да ви уверя, че съм отличен отдушник. Тя млъкна и лицето й придоби сериозно изражение. Представих си я как бързо би се справила с репортери и други подобни ловци на сензации. Мадмуазел, за мен вие винаги сте били пример за човек, който умее да постига целите си. Ценя това качество високо, тъй като се среща толкова рядко. Докато на мадмуазел Марш, например, като че ли не и достига практичност. Тя е малко отвеяна. Съгласи се госпожица Карл. Липсва и всякаква практичност. Винаги си е била такава. Има късмет, че не трябва сама да се грижи за прехраната си. Да, наистина. Не допускам обаче да сте дошли тук, за да обсъждаме кой е практичен и кой не. С какво мога да ви бъда полезна, Мусио Пуаро? Според мен на Пуаро не му се понрави директността, с която го попитаха за целта на посещението му. Той обичаше по-заобиколните начини, но с госпожица Карал подобно нещо беше намислимо. Тя го гледаше подозрително през силните си очила. Тук ме доведоха няколко въпроса, които бих желал да уточня. Знам, че имате отлична памет, госпожице Карал. Нали за това съм и секретарка? Отвърна тя не особено приветливо. Ходил ли е лорд Еджуер в Париж през ноември? Да. Можете ли да си спомните датата? Трябва да проверя. Тя стана, отключи някакво чекмедже, от което извади подвързан бележник. Започна да го разлиства и най-сетне каза: Лорд Еджуер е заминал в Париж на 3 ноември и се е върнал на 7. Освен това, пак е заминал на 20 ноември и се е върнал на 4 декември. Нещо друго. Да, ако обичате. Каква е била целта на пътуването му? Първия път трябваше да види някакви статуетки, които щяха да се обявяват на търк и които той възнамеряваше да купи. Втория път, доколкото ми е известно, не е имал определена цел. Мадмуазел Марш придружаваше ли баща си при пътуванията? Тя никога и при никакви случаи не е придружавала баща си, но Лорд Еджуер не би помислил за подобно нещо. По това време тя се намираше в девически манастир там, но не мисля, че баща я е посещавал или я е извеждал навън. Лично аз много бих се изненадала, ако го е правил. Вие да сте пътували с него. Не. Тя го изгледа любопитно, след това попита рязко. Защо ми задавате всички тези въпроси, Мусио Пуаро. Какво целите с тях? Пуаро не отговори, а продължи. Госпожица Марш е силно привързана към братовчет си, нали така? Но моля ви, Мусио Пуаро, не виждам това какво ви засяга. Знаете ли, че тя ме посети онзи ден? Не, не знаех. Леко се сепна тя. И какво ви каза? каза ми, макар и не толкова директно, че е много привързана към братовчет си. Тогава защо питате мен? Защото очаквам да чуя мнението ви по въпроса. Този път госпожица Карл склони да отговори. Според мен, даже е прекалено много привързана. И това не е отскоро. Изглежда настоящият лорд Еджуер не ви е много симпатичен. Не съм казала такова нещо. Просто сме различни хора. Доста е несериозен, но не мога да отрека, че е забавен. Винаги може да те придума. Бих искала обаче Джералдин да се позаинтересува от някой с повече характер. Като херцога на Мъртън, например. Не познавам херцога. Във всеки случай изглежда човек, който гледа сериозно на своето обществено положение и на съответните си задължения. Само, че е хлътнал по онази жена. По безценната Джейн Уилкинсън. Неговата майка. О, сигурна съм, че майка му би предпочела Джералдин за снаха. Но какво може да направи една майка? синовете никога не искат да се женят за девойките, които майките им одобряват. Мислите ли, че братовчедът на госпожица Марш отвръща на чувствата й? Мисля, че в неговото положение това едва ли е от някакво значение. Значи сте убедена, че ще го осъдят? Не, разбира се. Според мен не го е направил той. Но все пак биха могли да го осъдят, нали така? Госпожица Карл не отговори. Няма да ви задържам повече. Поаро се изправи. Между другото, познавахте ли Карлота Адамс? Виждала съм я на сцената. Умна жена. Да, наистина беше умна. Той като че ли се зарея в мислите си. А, щях да си забравя ръкавиците. Той протегна ръка към масата, за да ги вземе. Маншетът му закачи варишката на пенснето на госпожица Карл и го повлече. Пуаро го вдигна заедно си с изтърваните ръкавици, смутено изричайки безбройни извинения. Още веднъж ви моля да ми простите безпокойството. Бяха последните му думи. Просто ми дойде на ума, че може да узная нещо за спречкване между лорда и един човек миналата година. За това бяха и въпросите ми за Париж. Боя се, че трябва да се откажа от тази своя идея, а и мадмуазел беше толкова уверена в това, че братовчети не е извършил убийството. Подчертано уверена. Е, тогава лека нощ, госпожице Карал, и отново хиляди извинения за безпокойството. Намирахме се вече на изхода, когато чухме гласа и «Мусю Пуаро, това не са моите очила. Не виждам нищо през тези». Комент. Изгледа я Пуаро с безкрайна изненада изведнъж на лицето му се появи усмивка. Колко съм глупав! Собствените ми очила са паднали, когато се навеждах да вдигна ръкавиците и вашето пенсне. Просто съм ги сменил неволно. Толкова си приличат. След размяната на очилата и на нови усмивки, ние се разделихме с госпожица Карл. Поаро, обадих се вече навън, но вие не носите очила. Той ме изгледа ликуващо. Невероятна прозорливост. Колко бързо схванахте всичко. Това е пенснето от чантата на Карлота Адамс, нали? Точно така. Защо помислихте, че може да е на госпожица Карал? Поаро свира мане. Тя е единственият човек от всички свързани с случая, който носи очила. Оказа се обаче, че не са нейни, казах аз замислено. Така твърди тя. Боже мой, колко сте подозрителен. Ни най-малко, ни най-малко. Възможно е да е казала истината. Дори съм убеден, че това е истината. В противен случай тя не би забелязала подмяната. Направих я много изкусно, приятелю. Вървяхме по улицата почти без определена цел. Предложих да вземем такси, но Пуаро отказа. Необходимо ми е да повървя, приятелю. Това ми помага. Замълчах. Нощта бе задушна и не бързах да се прибираме. А въпросите ви за Париж само прикрити или бяха? Полюбопитствах аз. Не съвсем. Всъщност, още не знаем кой стои зад инициала Д. «да». Казах замислено. Странно е, че на никой от замесените името не започва с Д. «да». Освен. Ами да, Доналд Рос а той е мъртъв. Да, каза Поаро. Мъртъв е. Спомних си вечерта, когато тримата с него вървяхме заедно. Спомних си и още нещо, и тази мисъл ме накара да поема дълбоко въздух. За Бога, Поаро. Помните ли? Какво да помня, приятелю? Когато Рос спомена, че били 13 души на масата и че той пръв е станал, Поаро не отговори. Обземе известно безпокойство, както става винаги, когато някое суеверие се потвърди. Странно е, промърморих трябва да се съгласите, че е странно. Моля, казах, че е странно, за Рос и числото 13, поаро, за какво си мислите, за моя огромна изненада. А и трябва да призная, за известно мое неудоволствие, неочаквано Пуаро избухна в смях. Имах чувството, че няма да престане. Явно нещо го бе развеселило. Кое по дяволите е толкова смешно? Остро реагирах аз. Ох, ох, едва си поемаше дъх Пуаро. Нищо, Хейстингс. Сетих се за една гатанка, която чух онзи ден. Сега ще ви я кажа. Има два крака, пера и лая като куче, що е то? Кокошка естествено, отговорих без особен ентусиазъм. Знам я още от детската градина. Прекалено добре сте информиран, Хейстингс. Трябваше да ми отговорите, не се сещам. Тогава аз щях да ви кажа, кокошка, а пък вие да ми отговорите. Но кокошката не лая като куче, на което пък аз да ви кажа, да, ама го казах, за да направя гатанката по-трудна. Как мислите, Хейстингс, възможно ли е случаят с буквата Д да се окаже нещо подобно? Невъобразима глупост. Да, да, за повечето хора е така. Но не и за някои други. Защо няма кого да попитам? В момента минавахме покрай някакво кино. Хората тък му излизаха и разговаряха за какво ли не, за проблемите си, за прислугата си, за приятелите си. Само на колцина споменаваха филма, който току-що бяха гледали. С подобна групичка хора прекосихме Юстън Роуд. Страшно ми хареса, въздъхна едно момиче. Брайан Мартин е направо чудесен. Не пропускам негов филм. Как яздаше само надолу по скалите, за да пристигне на време с документите. Нейният приятел беше доста по-здържан. Идиотска история. Просто някой с повечко мозък трябваше да попита Елис и... Чух само това. Бях стигнал тротуара и се обърнах назад, Поаро стоеше точно по средата на улицата, а от двете му страни към него се носеха автобуси. Инстинктивно закрих очи с ръце, разнесоха се скърцане на спирачки и няколко солени шофьорски изрази. Без да губи достоинство нито за миг, Пуаро се добра до тротуара. Имаше вид на сумнамбул. Пуаро, извиках аз, полудяхте ли? Не, мол, но ми, просто се сетих нещо точно когато пресичах улицата. Моментът не беше особено подходящ и стъкнах. Можеше да бъде последният ви в живота. Това е без значение. А, Моон, оми и колко сляп, глух и глупав съм бил. Сега вече знам отговорите на всички въпроси. И на пете. Да, всичко ми се изясни. Колко просто, Боже мой, по-детински просто. Поаро задава въпроси. Останалата част от пътя изминахме по доста необичаен начин. Явно Поаро следваше нишката на мислите си, като от време на време измърморваше по някоя дума под носа си. Успях да доловя нещо, макар и не всичко. Веднъж каза свещи, а после нещо като дулзайне. Предполагам, че ако бях малко по-проницателен, щях да схвана хода на мислите му. В последствие всичко се оказа изключително просто, но тогава то ми приличеше само на някакво браштолевене. Още не бяхме влезли у дома, така да се каже, когато Поаро се втурна към телефона. Позвани в Савой и поиска да го свържат с Лейди Еджуер. Не се надявайте да я намерите, приятелю, изрекох аз не без известно задоволство. Поаро, както неведнъж лично съм му заявявал, е един от най-неосведомените хора които познавам. Нима не знаете? Продължих. Ами, че тя играе в нова пиеса и по това време трябва да е още в театъра. Сега е едва 10 и половина. Пуаро не ми обърна никакво внимание. Вече говореше с хотела и по всяка вероятност оттам потвърдиха думите ми. А, така ли? Ще ме свържете ли тогава с нейната прислужница? След малко той продължи. Прислужницата на леди Еджуер ли е? Обажда се Мусю Пуаро. Мусю Еркюл Пуаро. Помните ме, нали? Тресбиен, вижте какво, възникна нещо важно. Възможно ли вие да дойдете при мен веднага? Да, наистина много важно. Сега ще ви кажа адреса. Слушайте внимателно. Повтори го два пъти, след което остави слушалката с замислено изражение. Какво смятате да правите? Попитах аз. Наистина ли знаете нещо? Не, Хейстингс, но ще го узнаем от нея. Но какво? Нещо за един човек. За Джейн Уилкинсън ли? О, не. За нея знам всичко. Познавам я като петте си нокътя, нали така казвате вие, англичаните. Кой друг тогава? Поаро ме удостои с една от възможно най-дразнещите си усмивки и ми каза да не проявявам нетърпение, след което припряно се зае да оправя стаята. Прислужницата пристигна след 10 минути. Изглеждаше малко нервна и притеснена. Беше дребна жена, облечена в черно, и се оглеждаше неспокойно наоколо. Поаро пристъпи напред. А, вече сте тук. Много мило. Заповядайте, седнете тук, мадмуазел. Елис, струва ми се, нали? Да, сър. Елис. Тя се настани на стола, който Пуаро и подаде. Седеше с ръце в скута си и гледаше тук към единия, тук към другия от нас. Стиснатите устни придаваха много съсредоточен вид на лицето й. Първо искам да ви питам от кога работите при Лейди Еджуер. От три години. Така знаех и аз. Значи добре познавате живота й. Елис не отговори. По лицето й премина сянка на неодобрение. Имам предвид следното. Вероятно знаете кои биха могли да бъдат нейни врагове. Елис още по-силно стисна устни. Много жени са искали да й направят нещо лошо. Да, всички са злобни към нея. Отревност. Значи жените не я обичат, така ли? Точно така, сър. Тя е много красива. Освен това, винаги постига това, което иска. Хората от театъра са много злобни. Ами мъжете? На лицето й се появи кисела усмивка. С тях може да прави каквото си иска, сър. И това си е самата истина. Така е, усмихна се Пуаро. И все пак мога да допусна, че Тук той спря, а когато заговори отново, тонът му беше променен. Познавате ли господин Брайан Мартин, актьора? О, да, сър. Добре ли го познавате? Да, сър. Дано не греша в предположението си, но не беше ли той силно влюбен в нея преди по-малко от половин година? До ушите, сър, а ако питате мен, не беше, а ми все още е. Надявал се, че тя ще се омъжи за него. Нали така? Да, сър. А тя имала ли сериозни намерения спрямо него? Смяташе да го направи, сър. Ако можеше да получи свободата си от лорда, мисля, че щеше да го направи. И тогава се появи херцогът на Мъртън. Да, сър. Срещнаха се по време на негово пътуване в Америка. Беше любов от пръв поглед. И значи с Богом на Брайан Мартин и неговите шансове. Елис Кимна. Господин Мартин също е богат, но херцогът на Мъртън има и положение. Госпожата много държи на това. Женитбата из Херцога ще я направи една от първите дами в Англия. Сър. В гласа на прислужницата прозвуча самодоволство. Значи господин Брайан Мартина е бил пренебрегнат. Зле ли го понесе? Той постъпи ужасно. Сър. А? Ами веднъж я заплаши с револвер. И какви сцени правеше непрекъснато, направо косите ми настръхват, като си спомня. И започна да пие много. Направо се провали. Но след време се оправил. Така поне изглежда сър, ама той продължава да се мъкне при нея. Не ми харесва погледа му и аз предупредих госпожата, а тя само се засмя. Прави и удоволствие да се чувства по-силната, нали разбирате, сър? Да, отвърна замислено Пуаро. Струва ми се, че разбирам. Напоследък не сме го виждали, сър, и това е добре. Да се надяваме, че чувствата му са поистинали. Възможно е. Нещо в репликата на Пуаро е стресна и тя попита. Да не би госпожата да е в опасност, сър? Да, мрачно изрече думите си Пуаро. Намира се в голяма опасност, за което сама си е виновна. Ръката му се движеше безцелно по полицата над камината и случайно закачи вазата с рози. Тя се прекатури и водата заля лицето и главата на Елис. Поаро рядко е проявявал несръчност, от което заключих, че се намира под голямо напрежение. Той много се притесни и веднага хукна за Хавлия, след което внимателно помогна на посетителката Тани да се изсуши, придружавайки всичко с поток от извинения. Накрая и подада една банкнота, и като я изпращаше, и благодари за посещението. Не е късно, каза той. Ще успеете да се приберете преди господарката си. О, не се тревожете, сър. Доколкото знам, тя ще вечеря навън, а аз никога не я чакам, ако не ми е заръчала предварително. Внезапно поаро каза нещо съвсем неочаквано. Извинете, мадмуазел, но вие куцате? Нищо сериозно, сър. Наболяват ме краката. Мазоли ли? Попита я поаро тихо като другар по съдба беше познал. Тогава се впусна подробно да й обяснява за някакво особено ефикасно лекарство, след което Елис си отиде. Изгарях от любопитство. Е, приятелю, попитах аз. Ще ми кажете ли? Той се засмяна на търпението ми. За днес стига, приятелю. Утре рано ще позваним на Джаб и ще го поканим да намине. Ще се обадим и на Брайан Мартин. Струва ми се, че от него можем да научим интересни неща. Освен това съм му длъжник и искам да се реванширам. Наистина ли? Погледнах Поаро. Той се усмихваше на себе си малко особено. Независимо от всичко, казах аз, не го подозирате в убийството на лорд Еджуер, нали? Особено след това, което чухме тази вечер. Това би означавало той да е играл по свирката на Джейн. Само, че един мъж никога няма да убие съпруг, за да може жената да се омъжи за друг. Какво задълбочено съждение? Не е нужно да сте саркастичен. По-добре ще е да обясните какви игри играете постоянно. Поаро вдигна въпросния предмет пенснето на Елис, приятелю. Забрави го. Глупости беше на носа и когато си тръгна. Той поклати спокойно глава. Заблуждавате се. Дълбоко се заблуждавате, Хейстингс. На носа и беше пенснето, което намерихме в чантата на Карлота Адамс. Почти си глътнах език от изумление. Поаро проговаря. На другата сутрин трябваше да позвъня на инспектор Джаб. В гласа му долових известно униние. О, вие ли сте, капитан Хейстингс? Нещо ново. Предадох му молбата на Поаро да намина към 11. Мисля, че ще мога. Да не биде да открил нещо ново по убийството на младия Рос. Нямаме никаква следа. Истинска загадка. Мисля, че Поаро има новини за вас. Отвърнах безучастно. Изглежда много доволен от себе си. За разлика от мен, капитан Хейстингс, за разлика от мен, е, ще дойда със сигурност. Следващата ми задача беше да позвъня на Брайан Мартин. Предадох му думите на Пуаро, че е открил нещо интересно, което щяло да заслужи вниманието на господин Брайан Мартин. На въпроса какво е то му отвърнах, че нямам представа, тъй като Пуаро не ме бе осведомил. Последва пауза. Добре, каза най-сетне Брайан, преди да затвори. Ще дойда. Веднага след това Пуаро ме изненада, като се обади на Джени Драйвер и също я помоли да дойде. Беше неразговорлив и доста намръщен. Не го безпокоих с въпроси. Брайан Мартин пристигна пръв. Изглеждаше чудесно и в добро разположение на духа, макар и малко, както ми се стори, притеснен. Почти веднага след него пристигна и Джени Драйва. Срещата им се оказа неочаквана и за двамата. Пуаро донесе два стола и ги покани да седнат. Погледна часовника си и каза. Очакваме инспектор Джаб всеки момент. Инспектор Джаб, попита Брайан с безпокойство. Да, покани го неофициално, просто като приятел. Разбирам, настъпи тишина. Джени го изгледа кръдешком и отново се обърна напред. Тази сутрин тя имаше загрижен вид. В следващия момент пристигна джаб. Той като че ли остана малко изненадан от присъствието на Брайан Мартин и Джени Драйвер, но не се издаде с нищо. Поздрави Пуаро с типичната си духовитост. Как са нещата, мусио Поаро? Сигурно пак имате някоя интересна теория. А, Поаро го погледна с грейнало лице. Не, не. Нищо интересно, фактически само една проста история. Толкова проста, че се срамувам, дето не съм я забелязал по-рано. Ако позволите, ще започна още от самото начало. Джап въздъхна и погледна часовника си. Стига да не продължи повече от час, каза той. Бъдете спокоен. Няма да ви отекчавам толкова дълго. Нали все пак ви интересува кой е убил лорд Еджуер, кой е убил госпожица Адамс, кой е убил Доналд Рос? Интересуваме само последния, предпазливо се обади Джап. Тогава ме изслушайте и ще го научите. Сега ще чуете един смирен поаро. Как ли не? Помислих си с недоверие ще ви преведа през всеки от етапите и ще ви покажа как съм се заблуждавал, как съм проявявал пълен идиотизъм, как са ми били необходими разговорът с моя приятел Хейстингс и една случайно чута реплика от непознат на улицата, за да попадна на вярната следа. Направи кратка пауза, прочисти гърлото си и заговори със своя, както аз го наричах, лекторски глас. Ще започна от вечерята в Савой. Лейди Еджуер дойде при мен и помоли да сподели нещо лично. Искаше да се отърве от съпруга си. В края на разговора ни дамата малко неблагоразумно, според мен, спомена, че може би щяла да вземе такси, да отида до дома му и да го убие сама. Тези нейни думи бяха чути от господин Брайан Мартин, който точно тогава влезе в стаята. Поаро се извърна към Брайан. Така беше, нали? Всички го чуха, отвърна актьорът. Семейство Уитбърн, Марш, Карлота, всички. О, да, напълно съм съгласен. Напълно е, биен, не успях да забравя тези думи, тъй като още на следващата сутрин господин Брайан Мартин дойде тук и ми ги припомни. Не е вярно. Раздразнено извика Брайан Мартин. Бях дошъл. Поаро го прекъсна с ръка. Дойдохте под предлог да ми разкажете онази измислена история за някакъв преследвач. Толкова прозрачна, че дори и дете можеше да разбере истината. Сигурно сте я взели от някой стар филм. Момиче, чието съгласие трябвало да имате. Мъж с златен зъб, мономии. Няма младежи с златни зъби. Вече не е модерно. Още повече в Америка. Ще ви го каже всеки заболекар. Изобщо цялата ви история беше един абсурд. След като я разказахте обаче, вие се залавяте с истинската цел на посещението си да ме настроите срещу лейди Еджуер. За да бъда по-ясен, вие подготвяте почвата за момента, в който тя убива съпруга си. Не разбирам за какво говорите, измърмори Брайан Мартин. Беше пребледнял като смъртник. Отнасяте се с присмех към идеята, че лордът може да се съгласи на развод. Смятате, че аз ще се срещна с него на следващия ден, но оговорката се променя. Наложи се да отида при него още същата сутрин и той се съгласи на развод. Така отпаднаха всички мотиви лейди Еджуер да убие съпруга си. Нещо повече. Лордът ме осведоми, че собствено ръчно е писал на съпругата си за това свое решение. Лейди Еджуер обаче твърди, че не е получавала такова писмо. Тогава следва, че някой лъже, или тя, или съпруга ти, или просто някой го е скрил. Но кой? Зададох си въпроса, защо Брайан Мартин ще си прави труда да ми разказва всички тези лъжи? Какво го е накарало да постъпи така? И стигнах до заключението, че сте безумно влюбен в тази жена. Лорд Еджуер каза, че съпругата му искала да се омъжва за някакъв актьор. Да предположим, че това е така и дамата променя решението си. Докато пристигне писмото на лорд Еджуер, тя вече иска да се омъжи за някой друг, а не за вас. Значи е имало причина вие да скриете писмото. Но аз не. След малко ще ви дам възможност да обясните. Сега ви моля да ме изслушате. Та, какво завладява тогава съзнанието на човек като вас? Един разглезан идол, който не знае, що е отказ. Според мен, сляпа ярост, желание за мъст спрямо Лейди Еджуер. И какво по-голямо зло от това да бъде обвинена в убийство, за което може и да увисне на въжето. Боже всемогъщи, каза Джаб, Поаро се обърна към него. Именно тази малка идея започна да се оформя в съзнанието ми. Тя беше подкрепена от няколко неща. Карлота Адамс е имала двама приятели Капитан Марш и Брайан Мартин. Значи е било възможно тогава Брайан Мартин, като богат човек, да е предложил номера и 10 000 долара, за да го извърши. През цялото време съм си мислял, че госпожица Адамс едва ли е допускала Роналд Марш да разполага с такава сума. Известни са и били неговите затруднения, което прави Брайан Мартин по-вероятната възможност. Но аз не съм, казах ви, че не съм. Дрезгаво изрече актьорът. А когато ни изпратиха по телеграфа от Вашингтон писмото на сестрата на госпожица Адамс, тогава О, ло-ло! Много се разтревожих. И излизаше, че разсъжденията ми са били напълно погрешни. По-късно обаче направих едно откритие. Получих оригиналното писмо и видях, че в него липсва една страница. Така че споменатата там личност може да не е била капитан Марш. Имаше и още едно доказателство. При арестуването си капитан Марш ясно заяви, че е видял Брайан Мартин да влиза в дома на Риджент Гейт. Но тъй като това са думи на обвиняем, те нямат никаква тежест. Освен това, Мусю Мартин има алиби. Ама естествено, можеше да се очаква. Ако Мусю Мартин е извършил убийството, то на него задължително му е трябвало алиби. То обаче се потвърждава само от една личност – госпожица Драйвер. Е, и! Реагира остро момичето. Нищо, мадмуазел, нищо, отвърна Пуаро с усмивка. Освен това, че в същия онзи ден ви видях да обядвате с Мусю Мартин и че малко след това си направихте труда да дойдете и да се опитате да ме убедите, че приятелката ви госпожица Адамс е проявявала по-особен интерес към Роналд Марш, а не, както аз си мислех, към Брайан Мартин. Нищо подобно, отсече филмовата звезда. Възможно е да не сте го съзнавали, Мусю, тихо каза Поаро, но мисля, че е така. То много добре обяснява нейната неприязан към леди Еджуер. Ненавист заради вас, защото сте й разказали за всичко, нали? Е, да, имах нужда да разкажа на някого и тя. Прояви разбиране. Наистина тя притежава голям запас от съчувствие. Забелязах го сам е биен. Какво става после? Роналд Марш е арестуван. Изведнъж настроението ви се оправя. Грижите ви отлитат. Макар и планът ви да не успява, защото в последната минута лейди Еджуер решава да отиде на празненство, все пак се намира друга изкупителна жертва и ви избави от притесненията ви. И после, по време на един празничен обяд, чувате Доналд Рос, този симпатичен, но малко глуповат младеж, да казва на Хейстингс нещо, от което разбирате, че съвсем не сте в безопасност. Не е вярно, изломоти актьорът. По лицето му се лееше пот, а в погледа му се четеше ужас. Нищо не съм чул, казвам ви. Нищо не съм направил. В този момент, струва ми се, дойде най-голямата изненада за сутринта. Вярно е, прошепна Поаро. Надявам се, че сега се чувствате достатъчно наказан за това, че дойдохте при мен, Еркюл Пуаро, с онази измислена история. Всички ахнахме. Детективът продължи унесено. Виждате, че ви показвам всички мои грешки. Още в началото си зададох четири въпроса, които са известни и на Хейстингс. Три от тях намериха своите отговори. Кой е скрил онова писмо? Смятам, че Брайан Мартин ясно отговори на този въпрос. Друг въпрос беше кое е накарало лорд Еджуер така внезапно да промени становището си относно развода. Имах определена идея по този въпрос. Или е искал да се жени отново, макар да не открих никакво доказателство за това, или е имало някакво изнудване. Лорд Еджуер беше човек с особени вкусове. Възможно е някакви факти за него да са излезли на бял свят, които, макар и да не са давали право на съпругата му на английски развод, са могли все пак да бъдат използвани от нея като лост, подсилен от заплахата за публичен скандал предполагам, че е станало именно това, а лорд Еджуер е искал да избегне скандала. Поддал е, но яростта му от това поражение се проявява на лицето му в момент, когато смята, че не го гледа никой. Това обяснява и подозрителната бързина, с която каза, не заради писмото, преди още да изкаже предположение, че това може да е причината. Останаха два въпроса. Въпросът за странното пенсне в чантата на госпожица Адамс, което не й е принадлежало. И въпросът защо някой е искал да говори по телефона с лейди Еджуер, докато е била на вечеря в Чизуик, по никакъв начин не можех да свържа мусю Брайан Мартин с тези въпроси. Така стигнах до извода, че или грешах за мусю Брайан Мартин, или с въпросите. Тогава още веднъж отчаяно прочетох онова писмо на госпожица Адамс. И открих нещо. Да, наистина открих нещо. Вижте сами. Ето го. Листът е скъсан, нали? Неравномерно, както става често. Да предположим тогава, че пред Хи в горния край на листа е имало С. А. Точно така. Разбирате, нали? Не Хи, а Ши. Този, който е предложил номера на Карлота Адамс, е жена. Направих списък на жените, които имат някаква връзка с случая. Освен Джейн Уилкинсън, те бяха четири. Джералдин Марш, госпожица Карл, госпожица Драйвър и херцогинята на Мъртън. Най-интересна за мен беше госпожица Карл. Тя носи очила. Била е в дома през онази нощ, вече беше проявила неточност в показанията си, тъй като желаеше обвинението да падне върху Лейди Еджуер, освен това беше и жена с нужните здрави нерви, способна да извърши престъплението. Мотивът не беше много ясен, но в края на краищата тя бе работила при лорд Еджуер няколко години и беше възможно да съществува такъв, за който не знаем. Същевременно не ми се искаше напълно да отписвам от случая Джералдин Марш. Тя мразеше баща си. Знае го от нея самата, освен това беше нервен тип, слабил на психика. Ами ако когато е влязла в дома онази вечер, тя пронизва баща си, а после се качва горе за перлите и представете си нейния ужас, когато вижда, че братовчет и когато тя обича всеотдайно, не е останал вън до таксито, а е влязъл в дома. Неспокойното и поведение би могло да се обясни по този начин. Но би могло да се обясни изпълната пълната и невинност, ако не беше страхът и че братовчет и е извършил престъплението. Имаше и още нещо. Златната кутийка, намерена в чантата на госпожица Адамс, носеше инициал Д. Самата тя е била в пансион в Париж през ноември и може да се е срещала с Карлота Адамс. Навярно би ви се сторило странно да се прибави и името на херцогинята на Мъртън към този списък, но при нейното посещение аз установих, че е фанатичка. Цялата й любов бе отдадена на сина й така че тя би била способна да изобрати план за унищожаването на жената, която се готви да провали живота на нейния син. След това идваше ред на госпожица Джени Драйвер. Той замълча и погледна към Джени. Тя отвърна на погледа му леко нагло, наклонила глава на една страна. И каква е моята връзка с случая? Попита тя. Не е кой знае каква, мадмуазел, освен тази, че сте приятелка на Брайан Мартин и че името ви започва с Д. Не е много. Има и още нещо. Вие притежавате коража, и ума, необходими за такова престъпление. Съмнявам се дали някой друг може да се похвали с тези качества. Момичето запали цигара. Продължавайте, бодро каза тя. А либито на Мусю Мартин, истинско ли е или не, това именно трябваше да разбера. Ако е било истинско, тогава кой е човекът, когато Роналд Марш е видял да влиза в дома? И тогава си спомних нещо. Икономът с хубава външност от Риджент Гейт много приличаше на Мусю Мартин значи капитан Марш е видял него. Веднага си съставих една теория. Според мен той е намерил господаря си убит. До него е видял плик с френски франкове на стойност 100 лири. Взима плика и измъква се навън, оставя парите у някой и свой приятел и се връща, като си отваря с ключа на лорд Еджуер. Оставя престъплението да се разкрие от прислужницата на следващата сутрин. За себе си не е чувствал никаква заплаха, защото е бил убеден, че го е извършила лейди Еджуер а парите вече са били изнесени извън дома и обменени, преди да се открие липсата им. Когато обаче се разбира, че Лейди Еджуер има алиби и че Скотланд Ярд започва да разследва неговите похождения, той изчезва, джаб кимна одобрително. Все още не бях изяснил въпроса с пенснето. Ако то беше на госпожица Карл, тогава всичко беше наред. Тя би могла да скрие писмото и докато е уреждала подробностите с Карлота Адамс или се е срещала с нея във вечерта на убийството, Пенснето лесно е могло да се озове в чантата на госпожица Адамс. Само, че пенснето нямаше нищо общо с госпожица Карл. Когато се прибирахме към дома с Хейстингс, се мъчих да подредя обърканите си мисли. И тогава стана чудото. Първо Хейстингс заговори за някои неща в определен ред. Спомена, че Доналд Рос бил 13-тият на масата в дома на Сър Мунтагил Корнер и първият, който станал. Бях заед със собствените си разсъждения и не му обърнах много внимание. Само ми мина през ума, че ако трябва да бъдем точни, това не е истина. Той може да е станал пръв в края на вечерята, но фактически първа е станала лейди Еджуер, защото е била повикана на телефона. Докато мислех за нея, ми хрумна една гатанка, гатанка, която според мен подхождаше на нейната, така да се каже, детинска същност. Казах я на Хейстингс. Той обаче, също като кралица Виктория, не остана очарован. Зачудих се кого ли бих могъл да попитам по-подробно за чувствата на Мусю Мартин към Джейну Уилкинсън. Знаех, че от нея нямаше да науча нищо. И тогава един минувач, с когото случайно пресичахме улицата, произнесе едно най-обикновено изречение. Той каза на своята приятелка, че някой си е трябвало да попита Елис. В този момент, като по чудо всичко си дойде на мястото, той се огледа. Да, да, пенснето от телефонното обаждане, ниската жена, която е взела котийката в Париж. Елис, разбира се, прислужницата на Джейн Уилкинсън. Проследих всичко стъпка по стъпка, свещите, госпожа Ван Дюзан. Всичко. Вече знаех. Истината. Пуаро ни обходи с поглед. А сега, приятели, спокойно изрече той. Ще чуете истината за случилото се през онази нощ. Карлота Адамс напуска апартамента си в 7 часа, взема такси и отива до хотел Пикадили Палас. Къде възкликнах аз? В Пикадили Палас. Още през деня тя ангажира стая там под името госпожа Ван Дюзан. Тя носи чифт силни очила, които, както е известно, променят физиономията на човека. Когато наема стаята, тя казва, че ще пътува с нощния влак за Ливърпул и че багажът е на влака. В 8.30 пристига Лейди Еджуер и пита за нея. Отвеждат я в стаята й. Там те разменят дрехите си. Сруса руса парука, бяла рокли от тафта и хермалиново на метало Карлота Адамс а не Джейн Уилкинсън напуска хотела и заминава за Чизуик. Да, да, това е напълно възможно. Посещавал съм този дом по вечерно време. Масата е осветена само от свещи, лампите са намалени и никой там не познава Джейн Уилкинсън добре. Златистата коса, дрезгавият глас и типичното й поведение са на лице. О, никак не е трудно. В случай, че някой все пак забележки измамата, е съществувал спасителен вариант. А самата Лейди Еджуер, с тъмна перука, с дрехите на Карлота Адамс и с плаща сметката за стаята. Качва се с куфара и в такси и заминава за Юстан. В туалетната сваля тъмната перука и оставя куфара на гардероб. Преди да тръгне за Риджент Гейт, тя позванява в Чизуик и пожелава да говори с Лейди Еджуер. Има ли са такава оговорка? Ако всичко е било наред и никой не е разпознал Карлота, тя е трябвало да произнесе само. Да, точно така. Едва ли е необходимо да казвам, че госпожица Адамс не е знаела истинската причина за телефонното обаждане. След като чува този отговор, Лейди Еджуер започва да действа. Отива в Риджент Гейт, представя се, поисква да види лорд Еджуер и се отправя към библиотеката. Там извършва първото убийство. Разбира се, не е знаела, че госпожица Карл я вижда от горния етаж. Според нейния замисъл показания е трябвало да даде само економът, който спомнете си, никога не я е виждал, освен това лицето й е било закрито от шапката. Тя поема този риск, противопоставяйки неговата дума срещу тази на 12 известни и достопочтени личности. Напуска дума, връща се на гара Юстън, отново си слага тъмната перука и взима куфара. Разполага с известно време, преди връщането на Карлота Адамс от Чизуик. Има ли са приблизителна оговорка за часа на срещата? Запътва се към Корнер Хаус, поглеждайки често към часовника си, тъй като времето тече бавно приготвя се за второто убийство. Слага златната кутийка, която е поръчала от Париж, в чантата на Карлота Адамс, лесна работа, тъй като тя е в ръцете й. Може би тогава попада на писмото. А може да е било и по-рано. Във всеки случай, щом вижда адреса, на надушва опасност. Отваря го и подозренията и се потвърждават. Навярно, първият и подтик е бил да го унищожи, но скоро се сеща за нещо по-добро. Като премахне една страница от писмото, то се превръща в обвинение срещу Роналд Марш. Човек с силен мотив за престъплението. Дори той да разполага салиби, това все пак е обвинение, стига да откъсне писмото така, че от Ши да отпадне С-50 точно това прави тя и след като слага листовете в плика го поставя обратно в чантата. Времето напредва и тя се отправя към хотел Савой. Щом вижда колата със себе си вътре, тя ускорява крачка, влиза по същото време и веднага се качва по стълбите облечена е в невзрачен черен туалет и едва ли някой е обърнал внимание. Горе влиза в стаята си. Карлота Адамс вече е там. Прислужницата е била отпратена, както е било правено и друг път. Отново разменят дрехите си и тогава, предполагам, Лейди Еджуер е предложила да изпият по чашка за успеха. В напитката е имало Веронал. Тя поздравява жертвата си и обещава да изпрати чек на следващия ден. Карлота Адамс се прибира. Ужасно и се спи. Опитва се да позвани на някой приятел. Навярно Мусю Мартин или капитан Марш, тъй като и двамата имат номера от почтата във Виктория. Но се отказва. Прекалено е уморена. Вероналът започва да действа. Ляга си, за да не се събуди повече. И второто убийство е извършено успешно. И два ред на третото. По време на празничен обяд сър Монтагил Корнер се връща към разговор, който е водил с Лейди Еджуер в нощта на убийството. Това не е проблем само че не мезида 51 и аз похожда по-късно. Споменава се присъдата на Парис и тя помисля, че става дума за единствения Париж 52, който тя познава. Париж на модата и дантелките. Само че срещу нея седи един младеж, който също е присъствал на онази вечеря в Чизуик и който е чувал Леди Еджуер от онази нощ свободно да разговаря за Омир и гръцката цивилизация. Карлота Адамс е била културно и начетено момиче. Той не може да го проумее. Направо изумен. И тогава разбира. Това не е същата жена. Разстройва се ужасно. Не е уверен и търси съвет. Сеща се за мен и за това отива при Хейстингс, само че дамата го чува. Тя е достатъчно хитра и съобразителна и осъзнава, че по някакъв начин се е издала. Чува Хейстингс да казва, че ще отсъствам до 5. В 5 без 20 отива в дома на Рос. Когато отваря вратата, той се изненадва, но не му минава през ума да се страхува от нещо. Един здрав мъж не би се страхувал от жена. Влизат в трапезарията. Тя му разказва някаква измислена история. Навярно пада по колене и обгръща врата му с ръце. В този момент, бързо и уверено, тя нанася удара, както преди. Рос едва ли е успял да нададе силен вик. Така и той замлъква завинаги. Настъпи тишина. След малко джаб я наруши безцеремонно. Искате да кажете, че тя е убила и тримата. Поаро кимна. Но защо? Щом той е бил съгласен да й даде развод, недоумяваше инспекторът. Защото херцогът на Мъртън е една от опорите на англокатолицизма, защото той не би допуснал мисълта да сключи брак с жена, чийто съпруг е още жив. Той е младеж с фанатична вяра. Само като вдовица е можела да бъде сигурна, че ще се омъжи за него. Несъмнено се е опитвала да прокара идеята за развод, но той не е приел. Защо тогава ще ви спраща при Лорда? О, Парблю 53 от своето възпитано поведение по английски маниер Поаро, изведнъж се върна към истинската си същност. Ами за да ме заблуди, за да ме направи свидетел на факта, че тя не може да има никакъв мотив за убийство. Тя се осмели да ме заблуди, да направи от Еркюл Пуаро своя маша. Мофой 54, при това тя успя. О, този нейн мозък! Тази странна смесица от детинщина и лукавство. Отлична актриса! колко добре изигра изненада, когато и се каза за писмото от нейния съпруг и за което тя се закле, че никога не го е получавала. Дали е изпитвала и най-дребно огризение за тези престъпления? Сигурен съм, че не. Нали ви казах какво представлява тази жена? Извика Брайан Мартин. Нали ви казах? Знаех, че ще го убие. Чувствах го. И се страхувах, че е възможно да се отърве безнаказано. Тя е хитра, дяволски хитра, по един свой идиотски начин, а аз исках тя да страда. Страшно много исках да страда. Да увисне на въжето. Лицето му почервеня, а гласът му беше станал хрипкав. Хайде, хайде! Обади се Джени Драйвер. Гласът й прозвуча така, сякаш някоя говернантка говореше на повереното й дете. Ами златната котийка с инициала да е и надпис Париж, ноември. Попита Джаб. Поръчала я е с писмо и е изпратила Елис, прислужницата си, да я вземе. Естествено, Елис е отишла да изпълни само една поръчка, и не е знаела какво има вътре. Освен това, лейди Еджуер е взела едно пенсне на Елис заради външността на госпожа Ван Дюзън. После забравя за него и то остава в чантата на Карлота Адамс. Единствената й е грешка. И всичко това ми мина през ум, когато бях по средата на улицата. Шофьорът на автобуса не се показа много любезен към мен, но си струваше. Елис. Пенснето на Елис. Елис взема кутийката от Париж. Елис. Сиреч Джейн Уилкинсън. Навярно, освен пенснето е взела и още нещо от Елис. Какво? Нощче за мазоли. Потръпнах целият. Мусю Пуаро, това вярно ли е? Вярно е, Мономи. След това се обади Брайан Мартин в типичен, струва ми се за него стил, ама вижте, изнервничи той. Какво правя аз тук? Защо сте ме повикали? Защо ми изкарахте ума? Поаро го изгледа хладно. За да накажа вашата безочливост, мусю. Как смеете вие да разигравате Еркил Поаро? Тогава Джени Драйвер избухна в смях. И смехът и продължи доста дълго. Така ви се пада, Брайан. Успя най-сетне да каже тя. После се обърна към Пуаро. Страшно се радвам, че не е Рони Марш. Винаги ми е бил много симпатичен. Също така страшно много се радвам, че смъртта на Карлота няма да остане ненаказана. Що се отнася до Брайан, Мусю Пуаро, искам да ви кажа нещо. Смятам да се омъжа за него. А ако той си мисли, че ще може да се жени и развежда на всеки две-три години, както правят в Холивуд, жестоко се лъже. Няма да му дам да мръдне. Поаро изгледа волевата и брадичка, а после и огнената и коса. Много е възможно, мадмуазел, обади се той, да стане така, както казвате. Нали вече споменах, че имате кораж за всичко. Дори да се омъжите за филмова звезда. Потвърждението. Няколко дни след това се наложи внезапно да замина за Аржентина. Случи се така, че повече не видях Джейн Уилкинсън. Научих от вестниците за нейния процес и присъда. Неочаквано, поне за мен, тя рухнала психически, когато се озовала пред истината. До момента, до който можеше да се гордее с хитростта си и да играе своята роля, тя не вършеше грешки, но щом нейната самоувереност и изневерила след разкриването й, тя се превърнала в нерешително дете. Кръстосаният разпит я довършил окончателно. И така, както казах преди, онзи празничен обяд бе последният път, когато видях Джейн Уилкинсън. Щом се замисля за нея, винаги я виждам така. Да седи в стаята си в Савой и да изпробва скъпи черни рокли с сериозно изражение на лицето. Обеден съм, че това не е било поза. Била е съвсем естествена. Планът ти беше успял и следователно нея тормозеха никакви притеснения или съмнения. Обеден съм също така, че нито за миг не е почувствала огризение за трите убийства, които бе извършила. Тук прилагам документ, който тя бе заръчала да се изпрати на Пуаро след смъртта й. Струва ми се, че той е много показателен за тази прекрасна и напълно безкруполна жена. Драги му Сю Пуаро, дълго обмислях нещата и реших, че съм длъжна да ви напиша това. Знам, че понякога описвате вашите случаи. Едва ли обаче до сега сте публикували документ, написан собственоръчно от човека, с когото сте имали работа. Смятам също така, че ще бъде добре всички да научат как съм го направила. Все още съм на мнение, че планът ми беше обмислен чудесно. Ако не бяхте вие, всичко щеше да свърши добре. Останах доста огорчена от това, което направихте, но предполагам, че просто не сте могли да постъпите другояче. Сигурна съм, че ще се погрижите този мой документ да получи голяма гласност. Ще го направите, нали? Бих искала да ме запомнят, защото без съмнение аз съм уникална личност. Тук всички мислят така. Всичко започна в Америка, когато се запознах с Мъртън. Веднага разбрах, че той би се оженил за мен, само ако съм вдовица. За нещастие, той има някакви странни предразсъдъци към развода. Опитах се да го убедя в противното, но не успях. А и трябваше да съм много внимателна с него, понеже е голям особняк. Не след дълго разбрах, че съпругът ми просто трябва да умре, но не знаех как да подхвана работата. В Америка подобни неща се уреждат много по-лесно. Страшно много мислих, но не намирах изход. И когато видях Карлота Адамс да ме имитира, тогава изведнъж прозрях начина. С нейна помощ щях да се здобие салиби. Същата вечер видях и Васи изведнъж ми хрумна, че няма да е зле да ви пратя при съпруга си с молба за развод. Същевременно щях да казвам наляво и надясно, че ще убия съпруга си, защото съм забелязала, че ако говориш истината по малко наивен начин, никой не ти вярва. Често съм го правила при подписване на договори. Никак не е зле също така да се правиш на по-глупав, отколкото си. При втората си среща с Карлота Адамс, аз си подхвърлих идеята. Казах и, че е облог, и тя веднага се хвана. От нея се очакваше да се представи за мен на някакво празненство, и ако се справеше добре, щеше да получи 10 000 долара. Тя се отнесе много ентусиазирано и някои от идеите бяха нейни. За смяната на дрехите и прочие. Виждате ли, беше невъзможно да го направим тук заради Елис, а не можехме и в нейния апартамент заради прислужницата й. Тя, разбира се, не знаеше истинската причина и се получи малко неловко, но аз просто казах не и толкова. Може и да ме е помислила за малко глупава, но накрая прие и тогава замислихме честа в хотела. Взех едно от пенснетата на Елис. Разбира се, доста скоро осъзнах, че и тя трябва да се премахне жалко наистина, но и без това попрекаляваше с онези нейни имитации. Ако моята не ми влизаше в работа, щях много да се разсърдя. Имах веронал, който почти никога не бях вземала, и това улесняваше нещата. Тогава ми хрумна нещо гениално. Щеше да бъде много по-добре, ако изглеждаше така, сякаш тя е била пристрастена към Веронала. Поръчах една котийка, копия на друга, която ми бяха подарили, и поисках да гравират инициалите й и някакъв надпис. Помислих си, че ако поискам да гравират и някакъв случайен инициал и париж, ноември отвътре, нещата ще станат още пообъркани. Поръчах кутийката с писмо от Риц, когато обядвах там един ден. Изпратих Елис да я получи. Разбира се, тя нямаше представа какво е това. През онази нощ всичко мина съвсем добре. Взех едно от нощчетата за мазоли на Елис. По това време тя беше в париж, защото то беше хубаво и остро. Тя изобщо не забеляза, защото след това го върнах на мястото му. Един лекар в Сан Франциско ми беше показал къде да го забия. Беше ми говорил за ломбални пункции и беше казал колко трябва да се внимава, защото едно погрешно движение и може да се прониже продълговатия мозък, където се намирали важни нервни центрове и от това щяла да настъпи мигновена смърт. Накарах го да ми покаже мястото няколко пъти, защото си помислих, че може да ми бъде от полза някой ден, а на него казах, че идеята ще ми трябва за филм. Писмото на Карлота Адамс до сестра и беше една изключително непочтена постъпка. Беше ми обещала да не казва на никого. Мисля, че постъпих страшно умно, когато скъсах едната страница и оставих хи вместо ши. Струва ми се, че това е най-голямата ми гордост. Всички казват, че съм глупава, само че за да измислиш подобно нещо, е необходим сериозен умствен багаж. Бях обмислила нещата много внимателно и когато дойде човекът от Скотланд Ярд, Постъпих точно според плана си. Този момент много ми хареса. Допусках, че е възможно да поиска да ме арестува. Чувствах се сигурна, защото те бяха длъжни да повярват на всичките онези гости на вечерята. А аз не виждах как могат да разберат, че с Карлота сме си сменяли дрехите. След това се почувствах толкова щастлива и доволна. Късметът не ми беше изневерил и усетих, че всичко ще мине добре. Старата херцогиня се държеше отвратително, но Мъртън беше изключително сладък. Искаше да се оженим, колкото се може по-скоро и не подозираше нищо. Мисля, че тези няколко седмици бяха най-щастливите в живота ми. Арестуването на племенника на моя съпруг ме накара да се почувствам недосегаема. Бях по-горда от всякога с това, че се сетих да откъсна страницата от писмото на Карлота Адамс. С Доналд Рос беше просто лош шанс. И до сега не разбирам как ме разкри. Нещо заради това, че Парис било име на някакъв човек, а не град. Дори и сега не знам кой е този Парис, а пък и що за мъжко име е това? Странно е как, щом веднъж късметът ти те напусне. Връщане няма. Трябваше да се направи нещо спешно за Доналд Рос и то мина добре. Можеше и да не е така, защото нямах време да измислям планове или да се грижа за алиби. След това сметнах, че съм в безопасност. Елис, разбира се, ми каза, че сте я викали и разпитвали, но останах с впечатление, че е било във връзка с Брайан Мартин. Не можах да се сетя каква е била целта ви – защото не сте я питали дали тя е взела котиката от Париж. Вероятно сте предполагали, че ако тя ми спомене това, сигурно ще се усъмня. В крайна сметка всичко ми дойде като гръм от ясно небе. Просто не можех да повярвам. Странно как сте се добрали до всичко, което съм направила. После разбрах, че няма смисъл. Човек не може да се бори срещу лошия късмет. Всичко е от лошия късмет, нали? Питам се дали не съжалявате за това, което извършихте. В края на краищата аз просто исках да постигна щастието си по свой начин. А ако не бях аз самата, вие никога нямаше да се заемете с случая. Не допусках, че сте така ужасно умен. Видът ви ме излъга. Може да ви прозвучи странно, но изобщо не съм погрозняла. Въпреки отвратителния процес, въпреки отвратителните неща, които онзи човек от среща ми наговори и въпреки ужасните въпроси, с които постоянно ме бомбардираше. Сега изглеждам доста по-бледа и по-слаба но това ми отива. Всички ми казват колко съм храбра. Вече не правят публични екзекуции, нали така? Жалко наистина. Сигурна съм, че до сега не е имало убийца като мен. Май е време да ви кажа с Богом. Чувствам се странно. Като че ли не мога да осъзная всичко. Утре имам среща с свещеника. Прощавам ви, трябва да се прощава на враговете, нали така? И оставам ваша. Джейн Уилкинсън. Пие, мислите ли, че ще ме сложат в музея на мадам Тисо?